Глава 16. Той направи крачка към нея. Стой там или ще те застрелям. Той посочи към вещите на пода. Мога да ти обясня всичко. Но не и докато държиш насочен към мен пистолет. Пристъпи още една крачка напред. Не мърдай или ще те застрелям. Лили, свали оръжието, каза избесяващо спокойствие. Няма да ме застреляш. Кълна се в Бога, ще го направя. Треперещите й ръце бяха обвити около пистолета така, както дъчия беше учил. Въпреки възраженията й, беше настоял да я научи как да стреля с пистолет. Уроците бяха по-скоро за негово успокоение, отколкото за нейно. Тя не можеше да си представи, че някога ще ги приложи на практика. Още по-малко пък, че ще бъдат изпитани върху Бен Тирни. Кой си ти всъщност? Попита тя. Знаеш кой съм? Само съм си мислила, че знам, отвърна тя грубо. В тази част на страната всеки мъж над 12 години носи някакво огнестрелно оръжие. Така е. Пистолет в раницата на турист не предизвиква тревога. Тогава обясни ми защо си го насочила към мен. Знаеш защо, Тирни, не си глупав. Но се оказа, че аз съм била. Толкова неща, които беше казал и направил през последните 18 часа, и се бяха сторили любопитни, но по никакъв начин плашещи. В комбинация с това, което беше намерила в раницата му, това чувство се беше променило драстично. Лили, свали. Не мърдай. Измести пистолета с 2 сантиметра напред, когато той пак пристъпи колебливо. Знам как да стрелям с това нещо и ще го направя. Гласът ти беше лишен от достатъчно сила, за да звучи убедително. Защото беше хваната в капан без всякаква надежда за избавление с мъж, когато подозираше, че е похитил и вероятно убил 5 жени. И тъй като беше пропуснала 2 дози от лекарството си, дишането й ставаше все по-мъчително. Това не му убягна. Ти си в беда. Не, ти си в беда. Започна да хриптиш. Добре съм. Не задълго. Ще се оправя. Нали каза, че прекомерната емоционална възбуда може да доведе до пристъп. Страхът може да го направи. Аз държа пистолет, защо трябва да се страхувам? Не е нужно да се страхуваш от мен. Тя издаде подигравателен звук и се застави да устои на пронизващия му син поглед. Нима очакваш да повярвам на думите ти. Не бих те наранил. Кълна се. Съжалявам, Тирни. Трябва да дадеш по-добро обяснение. Какво правеше вчера в планината? Казах ти, аз. Не обиждай интелигентността ми. Беше гаден ден за разглеждане на забележителности. Кой отива на излет на върха на планината след прогноза за снежна буря? Най-малко човек с твоя планинарски опит. Признавам, че беше лекомислено. Лекомислено ли? От твоя страна? Изключено. Опитай пак. Устните му се събраха в твърда, тънка линия. Това и напомни, че го беше засегнала, защото се усъмни в думите му. Бурята се разрази по-бързо, отколкото очаквах. Колата ми отказа да запали. Нямах друг избор, освен да се спусна пеша надолу. До тук ти вярвам. Тръгнах напреко, за да избегна завоите на пътя. Загубих се. Загубил си се. Тя наблегна на думите. Ти, с твоето шесто чувство за посоки, си се загубил. Хванат в лъжа, той се запъна, после промени курса. Ти си обхваната от манията. Манията ли? За изчезванията. Всяка жена в Клири се опасява, че може да е следващата. Това занимава цялото население. От цяла седмица си тук, паниката е заразила и теб. Гледаш на всеки мъж с подозрение. Не на всеки мъж, Тирни. Само на един. Този, който няма логично обяснение за разходките си сред гората по време на снежна виелица. Този, който знае местоположението и разположението на вилата ми, без да съм му казвала. Този, който отказа да отвори раницата си с нощи поради причини, които сега са очевидни. Обещавам да ти обясня всичко, повтори напрегнато той, но не и докато ме държиш на прицел. Можеш да обясниш всичко на дъч. Тя издърпа клетъчния си телефон от джоба на палтото си. Все още нямаше сигнал. Правиш грешка, Лили. Думите и ниския, овладян тон, с който ги изговори, смрази кръвта й. Ако оставя въображението ти на воля, може да ми струва скъпо. Тя не биваше да слуша, не биваше да се разколебава. Беше я лъгал още от онази първа обезоръжаваща усмивка в автобуса. Просто беше играл роля, с която добре се беше справил преди.
Всичко казано и направено от него беше лъжа. Самият той бе една лъжа. Умолявам те да ме оправдаеш по липса на доказателства. Я стига, Тиърни. По-добре ми обясни наличието на тия неща. В краката й лежаха белезниците, които бе намерила в едно от затворените сци под деление на раницата му, заедно с пистолета. Побутна ги напред. Те се плъзнаха по дъсчения пот и спряха до краката му. Той се взира дълго в тях, после вдигна глава към нея, погледът му беше непреклонен. Така си и помислих. Държейки пистолета с дясната си ръка, с лявата набра номера на клетъчния телефон на Дъч. Телефонът все още запазваше каменно мълчание, но тя се престори, че оставя съобщение на гласовата му поща. Дъч, намирам се в смъртна опасност от Тиърни. Ела бързо. Грешиш, Лили. Тя пъхна телефона обратно в джоба на палтото си и сграбчи пистолета с две ръце. Не мисля така. Изслушай ме, моля те. Приключих с изслушването. Вдигни белезниците. Как е възможно да мислиш, че съм синия? Заради чифт белезници и една панделка? Беше чувала Дъч да нарича незнайния за подозрян синия. От това, че думата излезе така нехайно от устата на Тиърни, сърцето и се заблъска в гръдния кош. Но не този факт я изпълни с ужас. Очевидно беше проличало по изражението й. Хайде, Лили, заговори той тихо. Едва ли си изненадана, че знам полицейския прякор на престъпника. Това е малък град. Всеки в Клири го знае. Не е това, отвърна тя с силно хриптене. Изобщо не съм споменавала за панделката. Звезда, звезда, звезда. Въпросът на специален агент Уайс нямаше връзка с разговора или поне така го прие Дъч. Смути се за момент. Бен Тиърни ли? Както говореха за това докъде е стигнало разследването му на изчезването на Милисънт Гън, изневиделица Уайс го попита дали познава Бен Тиърни. Той премести недоумяващия си поглед от Уайс към Бегли, но все едно, че гледаше в очите на две кукли. И техните бяха сухи и непроницаеми. Какво общо има Бен Тиърни с цената на чая в Китай? Познавате ли го? Повтори Уайс. Само по физиономия. И най-неочаквано го обзе хлад, който нямаше нищо общо с температурата навън. Изпълни се със същото неприятно чувство, както когато влизаше в сграда, където се предполагаше, че се укрива за подозрян. Знаеш, че нещо лошо предстои да се случи, но нямаш представа как ще се развие и доколко лошо ще бъде. Не знаеш от какво да се страхуваш, но имаш достатъчно информация, за да се страхуваш. Какво за Бен Тиърни? Уайс сведе поглед към кафето си и внимателно закрепи лъжичката на ръба на чинийката. Въздържаността му говореше повече, отколкото ако беше казал каквото и да е. Сърцето на Дъч се сви. Вижте, ако е замесен в това. Доколко го познава бившата ви жена. Погледът на Дъч се премести към Бегли, който беше изстрелил въпроса. В главата му нахлу кръв. За какво, по дяволите, говорите? Разбрахме, че се познават. И от кого сте го разбрали? Колко добре се познават? Какво е естеството на тяхната връзка? Няма никаква връзка, сопна се Дъч. Срещала го е веднъж. Защо? Просто любопитство. Проверяваме всички възможни. Дъч удари толкова силно си умрук по масата, че приборите и чиниите издрънчаха. Лъжичката на Уайс падна от чиниката и тропна върху масата. Престанете с глупостите и ми кажете какво знаете за този човек. Вие сте големите, страшни агенти от ФБР, а аз съм полицай, за Бога, и като такъв имам право на вашето уважение, както и на всякаква информация, отнасяща се до разследването ми. И тъй, какво знаете за Бен Тиърни? Успокойте се, произнесе Бегли. И държа да знаете, че не прощавам неприличен език и на празно споменаване на името Божие. Не го правете повече в мое присъствие. Дъч се измъкна от сепарето, посегна към палтото и ръкавиците си и се облече с резки, гневни движения. После се наведе и доближи лицето си до това на Бегли. Първо, върви на майната си. Второ, чуй това, лицемерен Лайнер. Ако проявяваш някакъв интерес към Бен Тиърни, свързан с изчезването на жените, аз трябва да знам, защото докато ние тук си говорим, моята жена е сама с него в планинската ни вила. За първи път другите двама показаха някаква реакция, която премина от изненада до безпокойство. Всемогъщи Боже! Да не би да ми казвате, че Бен Тиърни е синия? Уайс хвърли предпазлив поглед към групата на щанда за закуски и безалкохолни напитки и заговори полугласно.
Открихме някои косвени улики, които дават основание за по-нататъчно разследване. Агентът говореше също тъй уклончиво, както беше говорил неведнъж и Дъч, докато работеше като детектив по убийствата. Говори се така, когато се знае, че за подозреният е напълно виновен и е нужно само едно нищожно, но неопровержимо доказателство, за да го пипнеш. Дъч насочи пръст към Бегли. Не ми трябва по-нататъчно разследване, за да се уверя, че копилето е прекарало миналата нощ с жена ми. Той им обърна гръб и тръгна към Кал Хокинс, сграбчи го за яката и го издърпа от високото столче. Време е за изява. Звезда, звезда, звезда. Ако ревнивият нрав на този кретен провали случая ми, ще му извия гадния врат. Думи от агент на ФБР, който преди по-малко от 60 секунди беше казал на Дъч, че не прощава неприличен език. Докато той и по-младият му колега приближаваха щанда за закуски и безалкохолни, израженията им бяха толкова решителни, поведението им толкова заплашително, че Мерили изпита желание да отстъпи назад. По-възрастният изрева. Някой от вас знае ли къде отива той? Горе в планината, да спасява Лили. Уес се изправи и протегна дясната си ръка. Уес Хамър, председател на Общинския съвет, старши треньор на футболния отбор на гимназията. Той се ръкува последователно с двамата, докато те се представяха. Уес им направи знак с ръка да си приберат малките кожени кълъвчета, които му показаха. Не е необходимо да се легитимирате. Знаем кои сте. Вас съм ви виждал в града 1-2 пъти, обърна се той към Уайс. После посочи към штанда, това са Уилям Рит и сестра му, Мерили Рит. Мога ли да ви предложа нещо? Попита Уилям, който стоеше зад штанда, още кафе. Нещо за закуска? Не, благодаря. Мерили и забеляза, че мъжа на име Бегли започва да губи търпение от тези любезности. Доколкото разбрах, Бъртън и жена му са разведени и че тя дори вече се нарича Лили Мартин. На него му е трудно му е да го приеме, каза Уилям. Преди няколко години загубиха дете, дъщеричка, поясни Уес. Хората реагират различно при подобни трагедии. Бегли погледна към партньора си, сякаш инструктира да си взема бележки на ум. Мерили и предположи, че той вече го беше направил. Как според вас тя се е озовала насаме с Бен Тиърни? Попита Бегли. Дали са планирали да се срещнат там? Не знам със сигурност, но сериозно се съмнявам, че е било среща. Юес им разказа, че вилата е била собственост на семейство Бъртън и че наскоро са я продали. Вчера след обед отидоха там да си приберат останалите вещи. Дъч тръгнал преди нея към града. Стана ясно, че на слизане от планината тя е претърпяла злополука, в която е бил замесен и Тиърни. Оставила кратко съобщение на клетъчния телефон на Дъч, че Тиърни е ранен и че двамата са във вилата и помолила Дъч да изпрати помощ, възможно най-бързо. Тежко ли е ранен? Не е съобщила подробности. От тогава не се е обаждала. Телефонната линия към хижата била изключена по-рано, а обслужването на клетъчните телефони в тия планини е толкова шибано. Извинете, господин Бегли. То при хубаво време е калпаво, камо ли в лошо. Уес прие мълчанието на Бегли като сигнал да продължи. Снощи Дъч ми се обади, за да му помогна да намери Кал Хокинс. Човекът, който току-що измъкна от тук. Той притежава единствения камион за опесъчаване. Разказа им за неуспешния опит да се качат по планинския път. Накрая дори Дъч трябваше да признае, че е невъзможно. Но твърдо е решил да опита отново тази сутрин. Натам се запъти сега. Уайс отбеляза. Не храня голяма надежда, че и този път ще успее. Опитайте се да го оспорите. Наистина ли смятате, че Бен Тиърни е синия? Откъде сте чули това? Погледът, с който Бегли изгледа задалия неблагоразумно въпроса Уилям, можеше да възпре и нападащ носорог. Но сега възпря собственика на магазина да изрече очевидното, че трябва да е бил глух, за да не е чул разговора им с Дъч. Притеснен, Уилям навлажни устни и вместо това отвърна. Просто е близко до ума. О, и как така, господин Рит? Ами всички в града се познаваме. Господин Тиърни е външен. Много малко знаем за него. Какво знаете за него? Попита Уайс. Само онова, което съм забелязал като идва в магазина. Колко често идва? Когато е в града, редовно. Той винаги. Уилям хвърли предпазлив поглед към слушателите си. Това може и да не е важно. Кое, господин Рит? Бегли нетърпеливо плесна ръкавиците си в дланта на другата си ръка.
Оставете на нас да преценим дали онова, което сте забелязали, е важно или не. Ами просто винаги, когато е в магазина, привлича вниманието. Вниманието ли? Бегли хвърли нов поглед към Уайс. Чие внимание? На жените, отвърна простичко Уилям. Привлича ги като магнит. Погледна към Уайс и добави, чувал съм как ти и дъчи приятелите ви говорите за него. Някой го нарече пълн. Виноват. Уайс вдигна дясната си ръка. Според мен човекът знае, че жените си падат по този тип мъже, сурови, прекарващи предимно на открито. Всички очи се обърнаха към Мерили, която се намеси и усети как се изчервява от смущение. Виждала съм господин Тирни само няколко пъти, но съм чела негови статии. Много са хубави, ако се интересувате от подобни неща. Очевидно Бегли не се интересуваше, защото се обърна отново към Уилям. Някога заговорва ли жени? През цялото време. И за какво си говорят? Нямам навика да подслушвам клиентите си. Напълно противоречиво доказателство, помисли си Мерили. Току-що беше признал, че е дочул разговор между Уайс и Дъч. Бегли също прие скептично твърдението на Уилям, но го остави без коментар. Какво купува Тирни, когато идва в магазина? Стига да не издадете професионална тайна, добави той. Уилям дори му се усмихна. Няма опасност, тъй като никога не е идвал с рецепта. Купува балсам за устни, паста за зъби, еднократни самобръсначки. Нищо необичайно, ако това питате. Това питам. Нищо необичайно. Любопитното е, че обикновено купува само по едно нещо. Един ден ще е анкерпласт, следващия ще е паста за зъби, друг път ще е книга за четене. Сякаш си намира причина да идва тук. Предположи Бегли. Сега, като се замисля, да. И като че идва винаги, когато съм затрупан с клиенти. Между ранния и късния следобед. Много хора се отбиват тук на път за вкъщи. И Милисънт Гънли? Разбира се. Много ученици от гимназията се отбиват за нещо безалкохолно след училище. Стига да се държат възпитано, аз им разрешавам. Случвало ли се Бен Тирни и Милисънт Гън да се засекат по едно и също време в магазина? Уилям понечи да отговори, но осъзна важността на въпроса и стисна устни. Изгледа ги последователно, после някак унило и бавно кимна. Поминалата седмица. Само 2 дни, преди тя да изчезне. Разговаряха ли? Попита Уайс. Уилям отново кимна. Бегли се обърна към Уайс. Къде можем да намерим въпросния камион за пясък? Елате, ще ви заведа. Бегли не изчака Уайс да тръгне напред. Обърна се и бързо се запъти към вратата, като слагаше ръкавиците си в движение. Винаги ли е толкова рязък? Обърна се Уилям към Уайс, който бъркаше между катовете дрехи, за да извади портфейла си. Не. Беше на крак цяла нощ, затова реакциите му тази сутрин са малко по-бавни от обикновено. Колко ви дължим? Уилям му направи знак да задържи парите си. Заведението черпи. Благодаря ви. Удоволствието е мое. Уайс кимна на Уилям, докосна въображаем ръб на шапка към Мерили, после тръгна да настигне Бегли. Уайс се канеше да ги последва, когато тя го повика и му подаде кожените ръкавици, които беше оставил върху плота. Ще ти трябват. Той ги взе и закачливо я перна с тях по върха на носа. Благодаря. Ще се видим по-късно. Докато наблюдаваше как Уайс излиза, Мерили улови многозначителната, самодоволна усмивка на Уилям в огледалото. Пренебрегна я и каза. В крайна сметка никой не пожела закуска. Ще изпържа 2 яйца, той се обърна към тигана за печене. Ти искаш ли? Не, благодаря. Не биваше да споменаваш синия. Какво? Кодовото име. Сигурна съм, че забеляза реакцията на Бегли. Никой, освен властите, не трябвало да знае за синята панделка. Нали ти ми го каза Уайс, те предупредил? А Уайс откъде знае? Уилям пусна парче масло в тигана и то започна да цвърчи, докато се топеше. Чул го направо от устата на вълка. От Дъч ли? Естествено, че от Дъч. Та той е началник на полицията, възкликна тя. Много добре знае, че не трябва да казва на Уайс за доказателство, за което се предполага, че е тайна. Уайс му е най-добрият приятел. Много са близки. Той чукна 2 яйца в тигана, нямат тайни помежду си. Пък и какво лошо има? Може да осуети разследването. Не виждам как. Ако ти и аз знаем, още колко души знаят. Той посегна към солницата и я тръсна над яйцата.
Какво значение има това сега, когато са идентифицирали синия? Никакво, предполагам. Само че, той обърна яйцата, това е един добър урок, Мерили. Какъв урок? Никой в този град не умее да пази тайна, усмихна и се, но тя остана с неприятното чувство, че усмивката му не беше така блага, както му се искаше да изглежда. Глава 17. Лили побутна с върха на обувката си синята кадифена панделка на пода. Беше я намерила в затвореност си под деление на раницата на Тиърни, докато търсеше доказателство за друга жена в живота му. Когато вдигна поглед към него, думите бяха излишни. Намериха, каза той. Намерил си я. Вчера. Къде? Той посочи с брадичка хребета на връх Клири. Просто си е лежала на земята в гората. Беше се заплела в един храст. Вееше се от вятъра. Така привлече вниманието ми. Недоверието и трябва да беше очевидно. Виж, знам защо си се възбудила, като си я видяла, додаде той. Знам как може да се изтълкува. Откъде знаеш? Всеки знае за панделката, Лили. Тя поклати глава. Не, само полицията и престъпникът. Напротив, всеки, възрази спокойно Тиърни. Полицейският състав на Дъч не е от най-потайните. Някой се е изпуснал, че на всяко от предполагаемите места на похищението е била оставена по една синя кадифена панделка. Точно това и беше казал Дъч, но поверително. Те умишлено задържаха тази информация. Явно не са успели. Чух да я обсъждат в магазина, поясни той. А друг път, когато взимах дрехите си от химическото чистене, собственикът предупреди жената преди мен да се пази от синия и тя знаеше за какво говори той. Всеки знае. Кимна към панделката. Нямам представа дали това е същата панделка, която синия оставя след себе си, но наистина е адски странно да попаднеш на такава вещ в пустоща. Затова я взех от храстите и я пъхнах в раницата с намерението да я предам на властите в града. Снощи нищо не спомена за това. Нямаше никаква връзка с разговора ни. Въпросните изчезнали жени занимават хората в Клири повече от 2 години. Ако аз бях намерила нещо, което може да е важна улика, мисля, че щях да го спомена. Не съм се сетил. Като те попитах дали в раницата си имаш нещо, което може да ни послужи, ти отрече. Защо тогава не спомена за панделката? Защо не каза? Не, няма нищо, което може да ни послужи, но виж какво намерих днес. А ако го бях казал? Помисли за това, Лили. Ако ти бях показал панделката с нощи, щеше ли да изключиш възможността да съм синия? Тя нямаше отговор на този въпрос. Нямаше отговори за много неща. Отчаяно искаше да повярва, че той е точно този, който изглежда, че е един очарователен, талантлив, интелигентен, забавен, чувствителен мъж. Нито едно от тези качества обаче не го правеше неспособен да извършва престъпления срещу жени. Напротив, тези отличителни черти биха работили в негова полза. Той все още не беше дал обяснение за белезниците. Като се изключиха садомазохистки и асекси правозащитните органи, с каква друга цел се използваха? Прилушай от предположението. Милисънт Гън беше обявена за изчезнала преди 1 седмица. Следих случая. Тя жива ли е все още, Тиърни? Не знам. Откъде да знам? Ако си я отвлякал. Не съм. Аз пък вярвам, че си го направил. Вярвам, че за това в раницата си имаше синя панделка и чифт белезници. Между другото, защо си претърсвала раницата ми? Тя подмина въпроса му и продължи. Вчера след обед на хребета си правил нещо, което си искал да приключиш преди бурята. Да се отървеш от тялото, може би. Да изкопаеш гроба на Милисънт. Отново кожата на лицето му сякаш силно се опъна. След като снощи спа на 1/2 метър от мен, наистина ли вярваш, че само часове преди това съм копал гроб? Не искаше да си спомня за заблудата и уязвимостта си, затова стисна по-здраво пистолета. Вдигни белезниците. Той се поколеба, после се наведе и ги вдигна. Сложи първо 1-та гривна върху дясната си китка. Правиш ужасна грешка. Ако греша, ти ще прекараш един неудобен следобед, което само ще те ядоса. Но ако съм права и ти си синия, ще спася живота си. След като имам избор, предпочитам да те ядосам. Тя повдигна леко пистолета. Закопчай гривната около дясната си китка. Веднага. Занизаха се мъчителни секунди. Накрая той се подчини.
Ако вилата пламне или ти започнеш да се задушаваш от пристъп на астма, ключът под ръка ли ти е? В джоба ми е. Но не смятам да те освободя, преди да дойде помощ. Което може да отнеме дни. Можеш ли да оцелееш толкова време без лекарството си? Остави ме аз да се безпокоя за това. И аз се притеснявам, дявол да го вземе. Гласът му беше станал рязък и дрезгав. Загрижен съм за състоянието ти, Лили. Мислех, че целувката ми го е показала. Сърцето й прескочи няколко удара, но тя не обърна внимание на ускореното биене. Качи се върху матрака и пъхни дясната си ръка през желязото на лицевата табла на леглото. Носена от рамка от здраво дърво, декоративната табла от ковано желязо имаше достатъчно широки отвори, през които той можеше да промуши ръката си. Когато те целунах. Няма да разговарям за това. Защо? Качи се върху матрака, тирни. И теб целувката развълнува не по-малко от мен. Предупреждавам те, че ако не. Защото целувката задоволи любопитството ни още нещо. Бях си фантазирал как те целувам, но тя. Качвай се върху матрака. Но тя беше милион пъти по-хубава от фантазиите за нея. Предупреждавам те за последен път. Няма да се закопчая към тази табла. Извика гневно той. Повече няма да настоявам. С нощи ти не заспа дълго време, нали? Знаех, че си будна. И ти знаеше, че съм буден. Двамата си мислехме за едно и също нещо. За целувката и ни се искаше. Млъкни или ще те застрелям. Да не бяхме спирали. Тя дръпна спусъка. Куршумът се сплеска в стената, като мина толкова близко по край него, че той усети раздвижването на въздуха до бузата си. Добра съм. Следващият изстрел няма да пропусна. Ти не би ме убила. Ако отнеса капачката на коляното ти, ще ти се иска да съм те убила. Качвай се върху леглото, нареди тя, произнасяйки отчетливо всяка дума. Като я гледаше с подновено уважение, той заотстъпва назад, докато пръстците му се допряха в матрака. Седна и се измести назад върху задните си части. Тя знаеше, че гримасите му на болка положително не са престорени, но нямаше да допусне да отслабят решителността й. Когато стигна до таблата на леглото, той промуши дясната си ръка през кованото желязо. А сега заключи другата гривна около лявата си китка. Лили, умолявам те, не ме карай да правя това. Тя не каза нищо, само гледаше към него над късото дуло на пистолета, докато той не отстъпи и не закопча гривната около лявата си китка. Дръпни силно надолу, за да видя дали са заключени. Той дръпна силно белезниците, удряйки метал в метал. Нямаше накъде да мърда. Лили отпусна ръце и се свлече по край стената. Облегна глава върху свитите си колене. До този момент не беше усетила колко е премръзнала. Или може би трепереше от страх. Плашеше я, че предположението й, че той е престъпникът, може да излезе вярно. И не по-малко я плашеше мисълта да не се окаже погрешно. Приковавайки тирни с белезници към леглото, може би се обричаше на смърт от задушаване. Не. Трябваше да мисли единствено за оцеляването си. Смъртта не беше избор. Смъртта беше лишила дъщеря и от дълъг живот. Проклета да е, ако и позволи да лиши и нея. След малко се изправи на крака. Тръгна към дневната, без изобщо да погледне тирни. Трябва да внесеш още дърва, докато имаш сили, подвикна той след нея. Тя отказа да влиза в разговор с него, но това си беше чиста истина. Кожата на ботушите й беше влажна и студена, но тя напъха краката си в тях, независимо от неприятното усещане. Плетената шапка на тирни беше вкоравена от засъхнала кръв, но се оказа по-удобна за главата й, отколкото одеялото. Нахлупи я ниско върху ушите и почти до веждите си. Взе и шала му, за да го увие около врата си. Кашмирените й ръкавици бяха неподходящи за жестоко ниските температури, но бяха повече от нищо. Вече готова, тя се запъти към вратата. Той се провикна от спалнята. За Бога, Лили, нека аз да го направя. Можеш да ме държиш на прицел през цялото време. Не ме интересува. Просто ме остави аз да го направя. Не. Студеният въздух. Млъкни. Подяволите. Изруга той. Не слизай от верандата. Внеси рънерите вътре, преди да започнеш да ги цепиш. Добър съвет. Притежаваше чудесни умения за оцеляване. Беше ли така добър, когато караше жените да му се доверят, запита се тя. Очевидно да. Пет му се бяха доверили. Всъщност шест, ако броеше и себе си.
Вътре във вилата беше студено, но изобщо не можеше да се сравни с положението отвън. Студеният въздух резна откритите изкули. Трябваше да държи очите си присвити като цепки. Насмоленият брезент, който Тиърни беше метнал върху купчината дърва под навеса, беше покрит с няколко сантиметра сняг, навеян от вятъра. Тя се пресегна под него и издърпа един пън от върха на купчината. Беше толкова тежък, че се изплъзна от ръцете и изтрополи върху верандата, минавайки на косъм от пръста на крака й. Вдигна го непохватно и го прегърна, докато отвори вратата. Остави го до камината, после се спря и си пое дълбоко въздух през устата, за да напълни дробовете си, опитвайки да убеди себе си, че дишането е лесна работа. Лили, добре ли си? Постара се да не го чува и да се съсредоточи върху поемането на въздух. Лили. Тревогата му прозвуча искрено. Белезниците издрънчаха около кованото желязо, докато ги дърпаше. Тя се отдалечи от камината. Престани да ми крещиш. Добре съм. Добре си, друг път. Добре съм, като изключиш факта, че съм в капан с сериен престъпник. Какво им правеше, Тиърни, докато са били с белезници? Измъчва ли ги, изнасили ли ги, преди да ги убиеш? Ако съм правил това, защо и теб не измъчвах, не изнасилих и не убих? Защото се обадих на дъч и му оставих съобщение, че съм тук с теб. Внезапно е осенен и това прозрение. Сега разбирам защо трепваше всеки път, когато споменавах името му, защо беше така обсебен от него, защо ме затрупваше с въпроси за настоящата ни връзка. Защото исках да знам дали го обичаш още. Точно до същото заключение беше стигнала и тя. Под мамия да си мисли, че зад настойчивите му въпроси за дъч, бившия съпруг, се крие ревност. От това, че се хвана на номера му, беше бясна и на себе си, и на него. Няма да хабя повече въздуха си в разговор с теб. Той ожесточено задърпа белезниците. За щастие, те удържаха. Тя отново излезе навън. Почти цял час вкарва вътре дърва. Струваше и се, че всеки следващ тежи повече от предишния. Досадната работа ставаше все по-трудна. Почивките между отделните излизания, все по-продължителни. Звезда, звезда, звезда. Лили. От половин час тя седеше върху матрака с гръб, опрян на дивана, почиваше и се опитваше да улесни дишането си. Лили, отговори ми. Тя облегна глава в края на канапето и затвори очи. Какво? Как си? Изкушаваше се да не отговори, но той викаше името и непрекъснато през последните 5 минути. Очевидно нямаше да престане, докато не му се обади. Отметна плетения шал, стана и с тихи стъпки отиде до отворената врата на спалнята. Какво искаш? Господи, Лили. Лицето му изразяваше шок, с което потвърждаваше подозрението й, че вероятно е заприличала на зомби. Беше се виждала и преди в агонията на астматичен пристъп. Не беше приятна гледка. Достатъчно ли ти е топло? Запита нелюбезно тя. Не ти достига кислород. Канеше се да се върне, когато той побърза да каже. Няма да откаже едно одеяло върху краката си. Тя измъкна едно от матрака. Вълната беше запазила топлината от камината. Застанала до края на леглото, тя го разгъна над него и покри изпънатите му крака. Благодаря. Няма защо. Забеляза, че китките му са червени от дърпането на белезниците. Това няма да ти помогне. Само ще се нараниш. Той погледна ожулената си кожа. Накрая аз стигнах до това заключение. Раздвижи пръстите си. Ръцете ми изтръпват от липса на кръвообращение. Не го обмислих много добре, когато се закопчах към таблата. Трябваше да поставя ръцете си по-ниско, на нивото на кръста. Тогава нямаше да съм в това неудобно и неприятно положение. Да, лошо си го планирал. Не вярвам да се съгласиш да отключиш белезниците, за да. Не. Така си и помислих. Смени позата си, като се мръщеше от болка, но тя не се поддаде на опита му да предизвика съжалението й. Гладен ли си? Стомахът ми къркори. Ще ти донеса нещо. Кафе. Добре. Трябва да отговаря на една дажба вода. Бойскаутът в него заговори. Винаги подготвен. След 5 минути тя се върна в спалнята с чаша прясно кафе и чиния солени бисквити, намазани с фъстъчено масло, продукти, които бяха взели от колата й. Каза му. Оставила съм пистолета и ключето за белезниците в дневната и се отдръпна настрани, за да му даде възможност да види страничната масичка.
Ако смяташ да ме изгориш с кафето, или да ме затиснеш с крака върху пода, или по какъвто и друг начин да ме надвиеш, нищо няма да постигнеш. Пак няма да стигнеш до пистолета и ключа. Много умно. Тя остави кафето и чинията на пода, развишала от врата си и го захвърли далеч от него. Той се намръщи. Пак ли ме нападаш? Може да го използваш като оръжие. Ако те удуша, няма да е много разумно, нали? Ти ще си мъртва, а аз, безпомощно прикован. Не поемам никакви рискове. Защо си била с моя шал? Можеш ли да държиш чашата? Ще опитам. Но не обещавам, че няма да капне. Защо си била с шала ми? За по-топло, Тиърни. Няма друга причина. Не искам да ставаме любовници. Тя сложи чашата между ръцете му. Той обви пръсти около нея, наведе глава и отпи. И все пак е по-добре, че ръцете ми не са на нивото на кръста. Как щях да ям и да пия тогава? Нямаше да те оставя да умреш от глад или жажда. Ти си един много мил надзирател, Лили. Не си падаш по жестоки и необичайни наказания. Макар че, той изчака, докато се увери, че е приковал вниманието и продължи. Ще бъде доста жестоко, ако умреш в ръцете ми. Нямам такива намерения. Дано. Гласът му прозвуча многозначително. Такъв беше и погледът му. Тя устоя и на двете. Готов ли си за бисквитите? Нека първо изпия кафето. Тя отстъпи назад, седна на люлеещия се стол на безопасно разстояние от леглото и обърната глава настрани. Дъч често ли ти разказваше за изчезналите жени? Изненадана от въпроса, тя го погледна остро. Сигурно той ти е казал за синята панделка и за прякора синия. Никога не съм искала да обсъжда случаите си с мен, но съм го изслушвала, когато го правеше. Какво друго ти разказа за изчезналите жени в Клири? Тя му отвърна с студен, твърд поглед. Хайде, Лили. Ако си убедена, че аз съм престъпникът, няма да разкриеш нищо, което да не знам. Наясно ли е, дъч, какво значи синята кадифена панделка? Какво е значила за синия ли имаш предвид? Той кимна. Имаше си теория за това. Каква е тази теория? Поколеба се дали да сподели с Тиърни това, което знаеше за случаите. Но ако го направеше, можеше да научи още нещо. Единствено първата, която изчезна, Тори Ламбърт, не беше местна жителка. Тя и родителите й са били на почивка в Клири, допълни той. Тръгнали на екскурзия с водач, за да се насладят на есенната гора. Двете с майка й се скарали. Типично за 15 годишните, момичето се отделило, за да се цупи само. И повече не я видали. Точно така. Престани да ме гледаш така, Лили. Дойдох в Клири малко след като Тори беше изчезнала. Седмици наред историята беше на първа страница на вестниците. И аз, като останалите, четях разказите. Всеки може да ти каже това, което току-що ти казах аз. Какво е мнението на Дъдж за панделката? Само това са намерили от нея, отвърна Лили. Останалите туристи в групата, включително родителите й, помислили, че тя ще ги настигне. Когато обаче не се появила, те се разтревожили. С настъпването на вечерта вече били обзети от паника. След 24 часа решили, че явно не е изчезнала по свой избор. Или е пострадала и не може да се върне сама, или се е изгубила, или пък е била отвлечена. Спасителните екипи са претърсвали седмици наред, но онази година зимата настъпи по-рано, продължи той историята. Момичето. Престани да я наричаш момичето, прекъсна го тя раздразнено. Името й е Тори Ламбърт. Тори Ламбърт изчезнала, сякаш земята се отворила и я погълнала. От нея не била намерена никаква следа. Освен синята кадифена панделка, напомни му Лили. Била намерена в някакъв шубрак. Оттатък границата, в Тенеси. Това накарало властите да повярват, че е била отвлечена. За да стигне до мястото, където намерили панделката, тя е трябвало да извърви пеша 15 км по един от най-неравните терени на изток от Мисисипи, допълни той. Майка й разпознала панделката, била същата, с която Тори била въпросния ден. Лили се загледа пред себе си за момент, после тихо добави, вероятно госпожа Ламбърт е изживяла истински ад, като е видяла панделката. Тори имала много дълга коса, почти до кръста. Прекрасна коса. Въпросната сутрин вплела панделката в косата си на една плитка. Премествайки погледа си отново към Тиърни, тя продължи. Така че, каквото и друго да си и причинил, ти си отделил време да разплетеш косата й, за да свалиш панделката.
Син я го е направил. Чудно ми е, продължи тя, все едно, че не й беше възразил, небрежен ли си бил или си оставил нарочно улика. Защо да е оставена нарочно? За да обърка издирващите. Да ги подведе. Ако е така, дало е резултат. След като намерили панделката, пуснали кучета следотърсачи. Те бързо загубили миризмата, тя се замисли за момент. Питам се защо не си взел панделката като трофей. Синия има своя трофей. Има Тори Ламбърт. Тонът му накара Лили да потрепери. Значи панделката е само символ на успех. Тиърни изпи последната глътка кафе. Приключих. Благодаря. Тя пое от ръцете му чашата и му подаде две бисквитки, по една във всяка ръка. Той унищожи първата на една хапка. Когато се наведе да лапне и другата, тя зърна превръзката му. Раната на главата боли ли те? Търпи се. Май вече не кърви. Подаде му още една бисквита, но вместо да я вземе, той дръпна китката и я обгърна здраво с пръстите си. Аз ще оцелея, Лили. Безпокоя се повече за твоето оцеляване. Тя се опита да издърпа ръката си, но не успя. Пусни ме. Отключи белезниците. Не. Тя безуспешно се съпротивляваше. Ще отида до колата ти и ще ти донеса лекарството. Искаш да кажеш, че ще избягаш. Да избягам ли? Изсмя се той късо. Нали беше навън? Видя какво е. Колко далеч смяташ, че ще стигна, ако искам да избягам? Не, искам само да спася живота ти. Аз ще оцелея. Лицето ти е сиво. Докато беше в дневната, чувах всеки път колко трудно си поемаш дъх. Мъчиш се. Мъча се с теб. Този път, когато тя дръпна ръката си, той я пусна. Тя пое няколко хриптящи глътки въздух. Искаш ли още? Попита го, подавайки му последната бисквита. Ако обичаш. Вместо към ръката му, тя я задържа пред устата му. Само не ме хапи. Той се намръщи, сякаш отново го беше засегнала, наведе напред глава и лапна бисквитата между зъбите си, като внимаваше да не докосва пръстите й. Тя бързо отдръпна ръката си, взе празната чиния и чашата и се запъти към дневната. Щом не искаш да ме пуснеш, поне ме премести там, където да мога да те виждам. Не. Ако съм там, ще можеш да ме наблюдаваш отблизо. Казах не. Лили. Не. Ти така и не ми каза теорията на Дъдж за панделката. Какво значи тя за Синия? След моментно колебание Лили заговори. Дъдж каза, че той я използва като символ за своя успех, за да дразни властите. Съгласен съм. И това вероятно ще е единственият път, когато двамата с Дъдж ще сме на едно мнение. Поред причини този мъж е глупак, едната, от които е, че те е оставил сама в планината вчера с приближаващата се снежна буря. Какво си е мислил той? Вината не беше изцяло негова. Аз настоях да тръгне преди мен. Защо? Нямам намерение да разговарям с теб за Дъдж и мен. Той я изгледа продължително, преди да каже. Уважавам те за това. Честно. И аз не бих искал да говориш с него за нас. Няма нас, Тиърни. Това не е истина. Изобщо не е истина и ти го знаеш. Преди да решиш, че аз съм лошият, бяхме на път да станем нас. Не дай да придаваш твърде голямо значение на една целувка. Обикновено не придавам. Но тази не беше обикновена. Тя разбра, че трябва да побърза да се отдели от него. Да запуши ушите си. Да избягва да го поглежда в очите. Макар че те я задържаха на място, сякаш я омагьосваха. Отричай колкото си щеш, Лили, но знаеш, че говоря истината. За нас това не започна миналата нощ. То съществува от мига, когато се качи на онзи автобус. От тогава всяка секунда от всеки ден съм желал да те докосвам. Тя пренебрегна трепета в долната част на тялото си. Така ли правиш? Кое? Така ли омайваше с сладки приказки онези жени, за да тръгнат с теб, без да хленчат? Ти смяташ, че това са сладки приказки? Да. Начин да те спечеля. Да. За да отключиш белезниците и аз да те обезобразя. Нещо такова. Обясни ми тогава защо миналата нощ спрях само до една целувка. Очите му потърсиха нейните, докато чакаше отговора, който не получи. Накрая каза. Спрях, защото не исках да се възползвам от ситуацията. Намираме се в опасни обстоятелства, откъснати от света. Говорихме за Еми. Ти беше емоционално крехка, уязвима, нуждаеше се от утеха и нежност. Освен това жадувахме един за друг.
Ако бяхме продължили да се целуваме, знаех докъде щеше да се стигне. Знаех също, че по-късно ти може би щеше да съжаляваш или да поставиш под съмнение мотивите ми. Не исках след това да имаш никакви лоши предчувствия, Лили. Това е единствената причина, поради която не дойдох при теб на матрака. Звучеше искрено. Господи, винаги звучеше така. Голяма жертва от твоя страна, свети ти Ерни. Нищо подобно. Очите му пронизаха нейните като две карфички от светлина. Ако ме беше помолила да те чукам, щях на часа да се възползвам. Тя пое внезапно въздух и дробовете й изхриптяха. Добре го правиш, Тиърни. Гласът ти прозвуча като истинско грачене, но не изцяло поради астмата. Една минута, Мил, в следващата, еротичен. Знаеш какво да кажеш. Отключи белезниците, Лили, прошепна той. Върви по дяволите. Снощи оцеляването й зависеше от доверието и в него. Днес зависеше от недоверието. Глава 18. Уес, какво става по дяволите? Спри и помисли, преди да предприемеш нещо. Уес отиде при Дъч, който стоеше пред електрическата печка. От нея нямаше голяма полза за пещерообразния гараж, но нажежените до червено релтани създаваха впечатлението, че ако стои близо до тях, ще отблъсне проникващия студ. Беше измамно впечатление. Циментовият пот пропускаше студа нагоре през дебелите подметки на ботушите на Дъч, през вълнените чорапи право към стъпалата и краката му. Потропваше с крака по пода, за да поддържа кръвообращението им. Потропваше и от нетърпение. Откакто пристигнаха, Кал Хокинс не беше напускал туалетната. Последния път, когато Дъч провери, той още пъшкаше в гнусното помещение. Те и без това щяха да тръгнат след теб. Уес имаше предвид двамата агенти от ФБР, които го бяха последвали до гаража с тяхната кола. Останаха в седана, без да спират двигателя. От ауспуха излизаше облак изгорели газове. Той бегли иска да стигне до Тиърни също както и ти, продължи Уес. Така че вместо да драпаш сам нагоре по планината, защо не ги оставиш да поемат част от отговорността? Колкото и да му беше неприятно да го признае, Уес имаше право. Ако нещо се случеше там горе, например, ако Тиърни получеше фатална огнестрелна рана при опит да избяга, щеше да има разследвания, ревизионни комисии и много писане. Защо да не остави на тъпаците залък от това? Ако с този не се получи, Уес кимна към Хокинс, който се измъкваше от туалетната с вид на крачещ труп, федералните разполагат с хеликоптери, с обучени спасителни екипи, високотехнологично оборудване за проследяване и разни такива. Но ако ги използвам, трябва да им докладвам, възрази Дъч. На тия нахалници. Страхотно. Освен това, когато се добера до Тиърни. Чухте и съм с теб 100% по този въпрос, приятелю, прекъсна го Уес с нисък глас. Особено, ако той е нашият похитител на жени. Това, което казвам, е. Използвай максимално ФБР. Уес го тупна по гърба и му хвърли онази усмивка, предназначена за него в суматохата, когато на времето се договаряха за номера, който щеше да доведе до падането на противниковия отбор. Давай да запретваме ръкави. Но докато вървяха към камиона с пясък, той се намръщи. Той дали е добре, как мислиш? Хокинс седеше на шофьорското място, но беше прегърнал волана като спасителен пояс. Ами да се моли да е добре. Защото ако прецака работата, ще го убие или ще го тикна да лежи в затвора до края на живота му. Дъч отвори пътническата врата и се качи. Ще бъда плътно зад теб, ако ти потрябвам, увери го Уес и затвори вратата, при което Хокинс трепна. Не е нужно да я тряскаш, изръмжа той. Пали, Хокинс, нареди му Дъч. Мъжът завъртя ключа. Ще я запаля, но нищо добро няма да излезе. Казах го 1000 пъти и пак ще го кажа. Това е чиста лудост. Дъч го изгледа с подозрение. Алкохол и надушвам в дъха ти. От снощи е. Рециклиран, отвърна той, поглеждайки в страничното огледало. Дъч погледна в огледалото от към неговата страна и видя как специален агент Уайс изкарва седана на заден ход. После Уайс изкара колата си на улицата. Така освободиха пътя за Хокинс. След по-малко от 10 секунди извън гаража предното стъкло на колата се покри с сняг. Погледът на Хокинс говореше, нали ти казах. Мърморейки, той включи предните чистачки и смени предавката. С огромна неохота, или поне така се стори на Дъч, съоръжението запухтя напред. Снегоринът,
прикачен към предната решетка на камиона, проправяше временен път за колите, които го следваха. Хокинс разпръскваше също и сместа от сол и пясък. Тя помагаше, но всеки път, когато Дъч поглеждаше в страничното огледало, двете коли зад него търсеха сцепление. Затова той престана да гледа. Беше нагласил телефона си да вибрира, вместо да звъни. Сега отново провери гласовата поща. Съобщение нямаше. Набра номера на клетъчния телефон на Лили. Надяваше се по някаква щастлива случайност да намери сигнал. Както очакваше, появи се само надпис «Няма обслужване». Ако можеше, тя щеше да се обади, каза си той. И нейният клетъчен телефон беше така безполезен, като неговия. В противен случай до сега щеше да се е свързала с него. Той се наведе към предното стъкло и проточи врат, за да погледне към билото на връх Клири. Не можеше да види по-далеч от метър-два над покрива на камиона. Оттатък пространството, където отделните снежинки ставаха различими, когато се блъснеха в предното стъкло, всичко беше под бяла покривка. Щом тук, долу, положението беше толкова лошо, то на върха на планината щеше да е много по-зле. За да не плаши шофьора, той не го изрече на глас, но Хокинс прочете мислите му и отбеляза. Колкото по-високо се качваме, толкова по-лошо ще става. Ще напредваме метър по метър. По-скоро сантиметър по сантиметър. След миг добави, питам се. Дъч го погледна. Какво? Дали твоята благоверна иска да бъде спасена? Звезда, звезда, звезда. Какво мислиш, Худ? За кое? По-точно, сър. Худ беше съсредоточил поглед в средата на капака на колата и се опитваше да кара в самата бразда, която камионът разораваше за тях. За Дъч Бъртън. Какво е мнението ти за него? Изключително чувствителен към критика. Дори само да е загатната, веднага се наежва. Обичайна реакция за човек, който постоянно се проваля или има ниско самочувствие. Друго, Худ. Иска да измъкне бившата си жена от Бен Тиърни по-скоро от силна ревност, отколкото от убеждението, че Тиърни е синия. Реакциите му са на мъж, а не на полицай. Лицето на Бегли засия от задоволство, сякаш имаше насреща си изключителен мозъчен тръст, дал верен отговор на сложен въпрос. Какво изрови Пъркинс за нея? Докато чакаха полицейския началник Бъртън да дойде в магазина на Рид, Худ беше използвал телефонен автомат, за да се обади в поделението в Шарлот. Разбира се, той носеше със себе си своя лаптоп, но компютрите в офиса бяха по-бързи и с по-лесен достъп до по-разширени информационни мрежи. Беше помолил Пъркинс да провери какво може да открие за бившата съпруга на Бъртън и предупреди сътрудника си, че Бегли иска информацията час по-скоро. Пъркинс беше отвърнал. По дяволите, добре. Дай ми 10. Но се обади след по-малко от 5 минути. Тя е главен редактор на списание Смарт, отговори сега Худ на Бегли. Баламосваш ли ме? Възкликна той. Не, сър. Госпожа Бегли се кълне в това списание. Виждал съм я да си прекарва цял уикенд с него. Преобзаведе дневната ни според идеите на някакъв архитект от списанието. Женен ли си, Худ? Неочакваният въпрос го стресна. Сър. О, не, сър. Защо? Той нямаше нищо против. Дори поддържаше такава идея. Проблемът беше да си намери жена, която няма да се отекчи от него и от подредения му живот. Беше нещо като модел между него и жените. Беше имал няколко срещи, някои от които с преспиване, преди той и жената да се разделят поради липса на ентусиазъм. Напоследък беше започнал да си разменя писма по електронната поща с една жена, с която се запозна по интернет. Тя живееше в Лексингтън и беше приятна за разговор. Не знаеше, че той работи в ФБР. Жените често се оказваха по-привлечени от образа на мачо в бюрото, отколкото от самия него. Всичко, което знаеше Карън, това беше името й, за работата му беше, че е свързана с компютри. Като по чудо тя все още проявяваше интерес. Последният им разговор беше продължил час и 38 минути. Тя го задържа пред компютъра в кабинета на безупречния си дом и го накара да се смее на глас на някаква нелепа случка. Това го беше навело на мисълта, че са му нужни и малко смешки в живота. Неведнъж тя беше споменавала колко е красив Кентъки през пролетта. Ако този намек доведеше до покана лично да се увери в великолепието на пролетта в Кентъки, той сериозно щеше да го обмисли. Ставаше неспокоен при мисълта за среща лице в лице с нея, но чувството беше приятно. Като се надяваше,
че Бегли няма да забележи червенината по бузите му, той отвърна сковано. Последните няколко години се бях съсредоточил върху кариерата си, сър. Чудесно, худ. Но това е работата, а не животът ти. Поразмисли се над това. Да, сър. Госпожа Бегли ме поддържа нормален и щастлив. Не знам какво бих правил без нея. Ще трябва да те запозная с нея някой ден. Благодаря, сър. За мен ще бъде чест. Лили Мартин. Може ли спокойно да кажем, че става въпрос за една умна жена? Съзнанието на Худ се опита да остане в крак с бързината на Бегли. Да, сър. Има две научни степени, по история на изкуството и по журналистика. Започнала като куриер в друго списание и постепенно се издигнала до сегашното си положение. Пъркинс ни прехвърли няколко уебсайта, където можем да прочетем за нея по-късно. Казва, че на снимките изглежда доста привлекателна, хвърли поглед към Бегли, преди да продължи. Имаше и още нещо, сър. За Бен Тирни. Пъркинс каза, че според извлечението от една от кредитните му карти е платил за каталог за паравоенни принадлежности. Купил е импулсен приемопредавател и белезници. Боже мой! Преди колко време? Отбелязано е в извлечението от август. Бегли замислено дръпна долната си устна. Господин Елмър ни каза, че Тирни се запознал с Лили Мартин миналото лято. И че много я харесал. Това, което не знаем е дали харесването е било взаимно, или не. Може да се срещат от тогава. И не е задължително бившият, Дъч Бъртън, да знае за това. Правилно. От друга страна. Започна Бегли. Ако госпожа Мартин не е харесала Тирни и ако той е синия. Да, не би му било приятно да го отблъснат, въздъхна Бегли и изпадна за няколко минути в мрачно мълчание, после с раздразнение удари си умрук в бедрото си. Кучи син. Но това просто не се връзва, Худ. Според Рид, Айуес Хамър потвърди, че жените направо се прехласвали по Тирни. Кажи ми тогава защо ще ги отвлича. А, Худ, някакви идеи? Макар Бегли да очакваше с нетърпение отговор, Худ внимателно го обмисли. Когато бях в юридическия. Като стана дума, прекъсна го Бегли. Едва наскоро научих, че си завършил право. Защо не си станал адвокат? Исках да бъда агент от ФБР, отвърна Худ без колебание. Откакто се помня, все такъв съм искал да бъда. По-яките момчета от училище се присмиваха на тази му амбиция. Дори родителите му намекнаха, че има алтернатива, ако първият избор на кариера излезе несполучлив. Той не се остави скептицизмът на другите да го разубеди. Проблемът, сър, беше, че не съм служил в армията. Нямах и полицейска подготовка. По външния ми вид едва ли ще си помислите, че съм подходящ кандидат за най-доброто бюро за разследване в света. Боях се, че няма да ме приемат там, освен ако не се отлича по някакъв начин. Предположих, че дипломата ми по право ще ми помогне и очевидно помогна. Той хвърли поглед към Бегли, който беше избран от бюрото заради досието си за отлична военна служба, за качествата си на ръководител и, най-важното, заради смелостта си. Проявите й бяха до такава степен различни, че можеха дори да предизвикат смях. Бегли оценяваше колегата си внимателно, без да е очебийно. Худ си помисли, че може би, и дано, е минал прегледа за спечелване уважението на шефа си. Това съвсем не беше дребно нещо. Напротив, то се явяваше високо признание според класацията за одобрение. Попитахте ме защо Тирни отвлича жени, сър. Канех се да направя една съпоставка, която може да бъде от полза. Още от първия семестър в юридическия факултет един мой съученик и аз бяхме в равна надпревара за най-добрия в курса. Той изглеждаше като младия Джон Кенеди. Атлетичен. Харизматичен. Срещаше се с модел на бански костюми за Sports Illustrated. На всичкото отгоре беше и много надарен. Много. Само че мамеше. Неистово. Почти във всеки час, всяка година в факултета той преписваше на всяка задача и тест. Завърши с оценка 1/10 по-висока от моята и се дипломира като номер 1. Никога ли не го хванаха? Не, сър. Сигурно ти е било трудно да го приемеш. Не съвсем, сър. Той вероятно щеше да ме надмине и по друг начин. Въпросът е, че не му се налагаше. А защо го правеше? Правният факултет не предлагаше предизвикателства. Да мамиш и да ти се разминава, това беше предизвикателството. Задните светлини на Уес Хамър примигнаха един път, два, три пъти. Худ прие това за сигнал, че скоро ще му се наложи да спира.
Отпусна педала за гъста. Пред колата на Хамър стоповете на камиона светнаха, а заедно с тях и мигачът за десен завой. Худ натисна внимателно спирачките, за да спре постепенно. Бегли сякаш не забелязваше какво става оттатък предното стъкло. Размишляваше върху мотивите на Тирни. Значи тук имаме друг преуспяващ, който е останал без предизвикателства. Отвлича ги, за да види дали може. Но защо точно тези жени? Защо не? Изведнъж той разкопча предпазния си колан и се извърна назад. Худ ужасно се обезпокои. Посягайки между седалките, Бегли взе петте папки, съдържащи безбройните формуляри и информацията от разследването на бюрото, които Худ беше събрал за всяко изчезнало лице. После се обърна отново напред и ги струпа върху скута си. Худ задиша по-спокойно, когато го видя пак да слага предпазния колан. Снощи, докато преглеждах тези папки, все имах чувството, че чета една и съща история, заговори Бегли. Чак сега ми стана ясно защо. Не ви разбрах, сър. Худ вкара предпазливо седана в завой. Следвайки Хамър на безопасно разстояние, той беше в състояние да спре, без да се блъсне в задницата на колата му, ако се наложеше. Пред Хамър камионът се мъчеше да набере теглителна сила, за да изкачи стръмния наклон точно зад завоя. Бегли плесна с ръка върху най-горната папка. Тези жени имат нещо общо, Худ. Никой от работещите по случаите не откри обща следа сред жертвите, сър. Нито по месторабота, нито по телосложения, нито по произход. Били са нуждаещи се. Тъй като не беше сигурен, че е чул правилно, Худ рискува да се обърне и погледна Бегли. Сър. Били са нуждаещи се по един или друг начин. Милисънт, както знаем, е страдала от анорексия, което е симптоматично за емоционални проблеми и превратна представа за собственото аз, нали? И аз тъй смятам. Бегли ги започна в обратен ред. Преди нея е била Каролин Мадокс. Самотна майка, работеща дълги часове, за да отгледа болното си от диабет дете. Лорин Елиот. Той отвори папката и прегледа съдържанието. Аха. Висока 1,60 м, тежи 108 кг. Била е с наднормено тегло. Обзалагам се, че ако я разследваме, ще научим, че теглото й е било проблем цял живот, че е опитвала всяка модна диета. Била е медицинска сестра. Като такава непрекъснато и се е напомняло за рисковете, свързани с прекомерната пълнота. Може да й е бил оказан натиск, да намали теглото си, иначе ще изгуби работата си. Разбирам на къде биете, сър. Съпругът на Бетси Калхоун умира от рак на панкреаса 5 месеца преди изчезването й. Били са женени 27 години. Тя е била домакиня. Всичко това какво ти показва, Худ? Депресия. Разбира се. Бетси Калхоун се е омъжила веднага след завършване на гимназия. Никога не е работила извън дома си. Съпругът й се е занимавал с всички семейни дела. Вероятно преди неговата смърт тази жена никога не е подписвала чек. Изведнъж се налага да се грижи за себе си, а освен това е изгубила и любовта на живота си, смисъла да живее. Бегли така се беше развълнувал, че на Худ сърце не му даваше да изтъкне, че всичко това са догадки. Догадки, базирани на здрава логика, но все пак догадки, които не бяха подкрепени с доказателства и никога нямаше да издържат в съдебна зала. Това е ключът, Худ, продължи Бегли. Той не отвлича жени, които са сигурни в кариерата си, имат постоянна романтична връзка, физически са здрави и са емоционално стабилни. Преди да изчезнат, всички тези жени са страдали. Една е депресирана, друга е прекалено дебела, трета си протрива пръстите до кост от работа, за да свързва двата края и поддържа детето си полуздраво, следващата се тъпче с буклуци, а после се насилва да повръща. И тогава, допълни той драматично, се появява нашият виновник. Внимателен и отзивчив, съчувстващ и любезен, на вид като шибан принц. Въодушевен от теорията, Худ метна. Сприятелява се с тях, печели доверието им. И им предлага широкото си рамо, на което да поплачат, прегръща ги с силните си, загорели от слънцето ръце. Неговият начин на действие е да помага на нуждаещи се жени. Не само да помага, Худ, ами и да ги спасява. Съдейки по това как изглежда и бидейки суров авантюрист, той би могъл да получи какъвто секс си пожелае, когато почувства нужда. Това може да е съставна част, допълнителна облага, но това, което вдига салама му, е да бъде техният спасител.
Тогава на Худ му хрумна една мисъл, която разби на пух и прах цялата хипотеза. Забравихме Тори Ламбърт. Първата. Тя е била красиво момиче. Без съмнение отлична ученичка. Популярна сред съучениците си. Нямала е затруднения или проблеми. Освен това синия не я е търсил специално. Попаднал е на нея, когато се е отделила от групата туристи. Той не може да е знаел, че през онзи ден тя ще се скита сама в гората. Похитил я е, защото е била на разположение, а не защото е била нуждаеща се. Намръщен, Бегли отвори друга папка и започна да прелиства съдържанието й. Нещо за мъжете във въпросната група туристи. Никой не е липсвал през времето на отсъствието й. Разпитвани са най-подробно. Освен Тори никой друг не се е отдалял от групата. А тя защо го е направила? При разпитите госпожа Ламбърт, майката на Тори, призна, че същата сутрин се карали. Нищо сериозно. Типично ученическо поведение. По-моему не е било приятно, че е на почивка с родителите си и се е разбунтувала. Точно същия проблем имаме двамата с госпожа Бегли и нашата 14-годишна щерка. Ние сме притеснени. Чувства се унижена, ако я срещнем на обществено място. Той се замисли върху това за момент, преди да продължи. И така, синия попада на Тори, 15-годишна, раздразнителна. Разговаря с нея, съчувства й, взема нейната страна в спора с майка й, казва, че помни каква досада могат да бъдат родителите. И тя е негова. След една нюйоркска минута, обяви Бегли. По някое време тя започва да се чувства неудобно с него и иска да се върне при родителите си. Той я пита защо иска да се върне при тях, след като вече аз съм приятелят ти, от когото имаш нужда. Тя се опитва да избяга. Той се ядосва. Тя умира в ръцете му. Може и да не е имал намерение да я убива. Може би нещата са се изплъзнали от контрол и той твърде късно е установил, че тя не диша. Няма значение дали я изнасилва или не, той се отървава от нея. Той затвори очи, сякаш проследяваше действията и мотивите на извършителя. По-късно, продължи Бегли след малко, когато не е заловен, и никой не гледа на него като на заподозрян, осъзнава колко лесно го е направил. И му харесва. Надмощието е връхна точка на егото. Най-концентрираният стремеше да се вземе нечий живот в собствените ръце, за да се контролира съдбата му. Докато се катери полет или извършва друга подобна глупост, той разбира, че нещата вече не са така вълнуващи както преди. Адреналинът не препуска по вените както по-рано. Започва да мисли какво е извлякал от убийството на онова момиче и неочаквано го изпълва купнеж да го направи отново. Решава да се върне в Клири и да види каква помощ може да окаже на други изпаднали в нужда жени, да провери дали ще изживее отново онова особено въодушевление. Връща се тук, защото рискът да го хванат е нулев. Смята полицаите за селяци, които не могат да се сравняват с него. Има много места за криене, акри пустош, където да скрие труповете. Харесва му тук. Прекрасно място за най-новото развлечение на търсач на силни усещания като него. Когато приключи въображаемия си сценарий, Бегли вече беше гневен. Защо не се движим? Той избърса замъгленото предно стъкло с ръкава на палтото си. По дяволите, какво ни бави толкова? Звезда, звезда, звезда. В кабината на натоварения с пясък камион Дъдж бързо губеше търпение. Можеш да се справиш и по-добре, Кал. Мога, ако престанеш да ми крещиш. Хокинс изглеждаше отчаян. Изнервяш ме. Как очакваш да шофирам, като през секунда ме ругаеш? Забрави какво ти рекох за благоверната ти, че може и да не иска да бъде спасена. Не исках да те вбесявам. Само попитах. Лили е моя работа. Хокинс смени на по-ниска предавка и в това време Дъдж забеляза, че ръцете му трепереха. Може би трябваше да му позволи да пие глътка уиски. От тежките си пиянски запои знаеше, че понякога дори само една малка глътка може да превърне треперещите ръце в стабилни. Но вече беше твърде късно. Хокинс навлезе в завоя. Или се опита. Предните колела изпълниха командата на волана. Завъртяха се надясно. Камионът обаче продължи да се движи по права линия, отправяйки се безпогрешно по надолнището, за което Дъдж знаеше, че е най-малко 25 метра. Зави. Това правя. Когато върховете на дърветата придобиха застрашителен размер пред предното стъкло, Хокинс изкрещя и по рефлекс натисна педалите на съединителя и спирачките, после пусна кормилото и вдигна ръце пред лицето си. Дъдж беше безпомощен да спре инерцията на плъзгането.
Снегоринът отпред се удари в периото, смачка го и направи път на няколко тона движеща сила. Предните колела минаха на дръба и увиснаха за няколко секунди там, преди съоръжението да се килне надолу. Дъч си спомни филма «Дуел», когато по време на кулминационна сцена един с 18 колела излезе от магистралата и се хвърли надолу в планинска пропаст. Последователността беше заснета на забавен каданс. Сега това се случваше и с него, да наблюдава и да преживява неумолимото им спускане в един мъчително забавен каданс. Всичко ставаше едновременно. Но звуците бяха кристално ясни. Счупване на предното стъкло. Скали, удрящи шасито отдолу. Прекършване на клони. Разкъсване на метал. Ужасяващи писъци на Хокинс. Собственият му животински рев на неверие и поражение. В действителност дърветата спасиха живота им, забавяйки падането. Ако наклонът не беше толкова гъсто залесен, пропадането им щеше да е по-бързо и вероятно смъртоносно. Мина почти цяла вечност, след което съоръжението се блъсна в неподвижен обект с разтърсваща мозъка сила. Инерцията ги тласна напред, макар че не се отместиха по-напред. Камионът се предаде, потрепери и замря. Дъч както изглежда беше в съзнание и с изненада установи, че е жив и не е ранен. Очевидно Хокинс също беше оцелял. Дъч го чуваше да скимти жално. Дъч разкопча предпазния си колан, бутна с рамо вратата си и тя се отвори. Той се изтъркаля навън и спря на няколко метра по-надолу в сняг, дълбок почти до кръста му. Опита да се ориентира, но беше заслепен от снега, който вятърът навяваше в очите му. Не можеше да види дори какво беше попречило на по-нататъчното падане на камиона. Единственото, което можа да различи, беше гора от черни стволове на дървета на фона на бяло поле. Но нямаше нужда да го види. Той го чу. Усети вибрациите му на земята, в ствола на дървото, на което се беше облегнал, за да запази равновесие, усети ги в топките си. Не си направи труда да извика предупреждение към Хокинс или да се опита да го издърпа от развалините на безопасно място. Нито се опита да избяга и да се спаси. Поражението беше ограбило инициативата му, беше го обездвижило. В този момент безсмислеността на неговия живот достигна връхната си точка, по-скоро да умре тук и сега, защото надеждата му да стигне до Лили се беше разбила. Звезда, звезда, звезда. Уес гледаше и не вярваше, че съоръжението за опесъчаване изчезва зад билото. Той изскочи от колата и застана до отворената врата, като че ли ако стоеше навън щеше да разбере как се случва това. Чуваше как камионът оре пътя си надолу по склона. Невероятен грохот, последван от нещо, което прозвуча като метална въздишка, издрънчаването на умиращия камион. После настъпи злокобна тишина, която беше още по-ужасяваща. Стана толкова тихо, че Уес чуваше снежинките, които се удряха в дрехите му. Спокойствието бе нарушено от бегли Уайс, които приближиха по хлъзгавия наклон на пътя. Колата им беше доста по-назад от тази на Уайс, така че нямаха неговата позиция за наблюдение. Бегли стигна пръв до него и, изпускайки струйки пара от устата си, попита на Мусен. Какво стана? Преобърнаха се. Мамка му. Бегли дори не смъмри худ за ругатнята. Защото в този момент и тримата чуха друг звук, който не можеха да определят, но бяха уверени, че веща е продължение на катастрофата. Размениха си недоумяващи погледи. По-късно стана ясно, че е от разцепване на дърво. Стволовете на дървета, които трима възрастни мъже не можеха да обгърнат, се бяха разцепили като клечки за зъби. Тогава не можеха да го видят поради пълната неразличимост на релефа. Уес измърмори. Какво, по дяволите, е това? Тогава го видяха, падаше от ниските облаци, снега и мъглата, насочено към земята като приземяващ се космически кораб с червени предупредителни светлини, които продължаваха да мигат. Електрическият стълб се стовари върху земята с такава сила, че дори дебелият сняг не можа да смекчи удара. По-късно Уес щеше да се кълне, че това накарало колата му да подскочи на четирите си колела. Той и двамата агенти от ФБР останаха известно време безмълвни и не можеха да приемат това, на което бяха станали свидетели, не можеха да повярват, че са оцелели. Ако стълбът беше паднал 30 метра по-близо, сега те щяха да са под него. Съдбата на Дъч беше неизвестна, Уес можеше само да се надява, че двамата с Хокинс са оцелели. Но пътят Маунтин Лорел беше блокиран от тонове стомана и отломки от дървета, които образуваха барикада, висока колкото двоетажна сграда и почти толкова широка. Вече никой не можеше да мине нагоре към планината.
Еднакво непроходим беше и за онзи, който се надяваше да слезе от нея. Глава 19. Лили сложи още една цепеница в тлеещите върху решетката въглени. Пестеше ги, слагаше по една, колкото да поддържа огъня. Въпреки икономичността й, запасът от дърва, които беше донесла по-рано, се стопи до няколко, които беше отсякла от по-дебелите дънери. Ако огънят продължеше да ги поглъща с тази скорост, щяха да изстигнат за не повече от 2 часа. Какво щеше да прави, когато ги свършеше, нямаше представа. През идващата нощ сигурно щеше да измръзне без огън дори вътре във вилата. Отчаяно се нуждаеше от топлина, за да оцелее. Но пък, и в това беше иронията, усилието да донесе още дърва вероятно щеше да я убие. Лили. Тя прехапа устни и стисна очи, приискай се да можеше така лесно да запуши и ушите си. Гласът му беше толкова убедителен, аргументите му толкова основателни. Ако се оставеше да й повлияят, можеше да се превърне в шестата му жертва. Да спори с него беше изтощително. Двамата не стигаха до никъде. Тя нямаше да го освободи, той имаше цял арсенал от аргументи за постъпката й. И после, хриптенето й. Говоренето обостряше състоянието й, затова беше престанала да му отговаря. Лили, кажи нещо. Ако все още си добре, знам, че можеш да ме чуеш. В тона му започваше да се долавя гневна нотка. Тя стана от мястото си до камината и се приближи до прозореца на всекидневната. Докато вървеше натам, хвърли поглед към отворената врата на спалнята. Защо не млъкнеш? Дръпна пердето и погледна навън, надявайки се снеговележът да е намалял. Нищо подобно. Падаше толкова гъст сняг, че нищо не се виждаше по-далече от няколко метра от татък навеса на верандата. Планинският връх се беше превърнал в чуждоземен пейзаж, бял, беззвучен, самостоятелен. Намаляли? Тя поклати глава, отдалечи се от прозореца и обхвана зиморничаво лактите си. Отдалечеше ли се от камината дори за кратко, студът веднага проникваше през пластовете дрехи. Беше обула всички къси чорапи, които носеше със себе си, но краката й продължаваха да мръзнат. Духаше в ръцете си, за да ги стопли, но не можеше да пести дишането си. Тиърни не се оплакваше от студа. Неимоверните му усилия да свали белезниците си го разгорещяваха. Очевидно беше решил, че бягството си заслужаваше ожулените, кървящи китки. Дори не си правеше труда да прикрива звуците. Тя чуваше удрянето на метал в метал, блъскането на лицевата табла на леглото в стената и ругатните му, че белезниците не поддаваха. Какво е положението с дървата? Попита той. Добро за сега. За сега. А после? След един час, например? Тя пристъпи към отворената врата. Ще му мисля, когато стане нужда. Когато стане нужда, ще бъде късно да се безпокоиш. Изрече гласно най-лошите й страхове, така че тя не изхъби дъх, за да му възрази. Искаш ли? Още едно одеяло. Върху краката си. Принуди се да прави паузи, за да си поема дъх. Кога взе последната си доза от медикамента? Хапчето ли? Изхриптя Лили. Вчера сутринта. Не ми звучиш много сигурна. Господи, нима ми чете мислите? Истината беше, че тя не можеше да си спомни дали е взела хапчето си вчера сутринта. Прехвърляше през ума си събитията през деня, но не можеше да открои спомен да е взела лекарството. Беше свършила няколко неща в града, отиде в местната фирма за пренасене на багаж, за да купи няколко опаковъчни кашона. После спря пред банкомат и изтегли пари за пътуването си до Атланта. Накрая се отби в аптеката, преди да тръгне обратно към вилата. Беше взела последното си хапче предишната вечер. За щастие, когато започна да посещава редовно клири, помоли един местен доктор да й предпише теофилин, лекарството, което предотвратяваше пристъпите й. Тази допълнителна рецепта беше предпазна мярка, така че тя не биваше да я пренебрегва. Вчера Уилям Рид беше изпълнил рецептата й. Оттам нататък паметта й се губеше в мъгла. Нямаше спомен дали си глътна таблетката, преди да се отбие на щанда за безалкохолни напитки и закуски, за да си купи ванилова кола от Линда Уекслър, или беше изчакала да я изпие, като стигне в планината. Не й се вярваше да е забравила да глътне таблетката. Тя никога не забравяше да вземе лекарството си, то беше част от всекидневието й. Вчера обаче бе необичайен ден, и не само по отношение на графика й. Дъчия беше сложил на емоционална люлка. Завари го да я чака, когато се върна във вилата.
Седеше в края на дивана, гледаше в пространството пред себе си с отпуснати рамене и отчаяно изражение. Напълно възможно беше да я изхвъркнало от ума да си вземе лекарството. Лили, сигурна ли си, че си го изпила вчера? Тя отново се съсредоточи върху Тиърни и излъга. Разбира се, че съм сигурна. Но вече има 24 часа от тогава. Или 36. Действието му е минало. Ще загазиш. Ами така става. Когато откриеш, че си заседнала с сериен убиец. Знаеш, че не съм убиец. Отключи белезниците. Ще ида да взема лекарството ти. Тя поклати глава. Времето ти свършва. Можем да бъдем спасени. Никой няма да изкачи този планински път по-рано от утре. А кой знае дали и тогава ще стане. И ако се надяваш на някакъв спасителен хеликоптер, по-добре изтръзнай. Дори най-смелият пилот не би тръгнал в подобна буря, рискувайки да се разбие в някой склон. И все пак. Не се надявай на това, прекъсна я той с нарастваща грубост. Ти може и да искаш да поставяш на риск твоя живот, но аз не. Дай ми ключа. Те може. Да дойдат. Пеша. Чак такива луди няма. С изключение. На теб. Тези думи го накараха да млъкне, но само за секунди. Добре. С изключение на мене. Аз бих рискувал, за да те опазя жива. Не искам да умреш, Лили. И на мен. Тази идея. Не ми се нрави. Особено. Освободи ме. Не мога. Устните му се свиха от гняв. Нека ти кажа какво не можеш. Не можеш да си позволиш да ме държиш окован за това проклето легло. Всяка секунда, която губим в спорове, усложнява ситуацията. Сега вземи ключа и откопчай тия. Не. Шибани белезници. Осветлението угасна. Звезда, звезда, звезда. Дора Хамър се приближи до стаята на Скот. Стори се заплашително тиха без стереосистемата му, която караше да вибрират стените на къщата. Почука два пъти. Скот, добре ли си? Той отвори вратата, сякаш я очакваше. Добре съм, само че токът спря. Май е спрял в целия град. Не виждам да свети у съседите. Не ти ли е студено? Облякох още един пуловер. За известно време ще те топли, но скоро къщата ще изстине. Докато възстановят електрозахранването, ще трябва да разчитаме на камината. Моля те, иди да донесеш още дърва от гаража. Разбира се, мамо. Вземи и лампата, която използвате с баща си по къмпинги. Имаме ли гориво за нея? Вероятно. Ще проверя. Той се отдалечи по коридора. Майка му го последва няколко крачки, после бързо се върна и влезе в стаята му. Върху писалището му бяха разхвърляни формуляри за кандидатстване в колеж. Тя не си направи труда да ги чете, но забеляза, че ги попълва, както му бе възложил Уес. После отиде до най-близкия прозорец и провери дали детекторът за алармената система е непокътнат. Два магнита, единият върху хоризонталната част на прозоречната каса, другият на страничната й част, образуваха връзка, която, ако бъдеше нарушена, задействаше алармата. Всичко си беше на място. Нямаше нищо нередно и при другия прозорец. Тъй като не искаше да я хванат, че души наоколо, тя се спря и се ослуша. Чу как Скот подрежда цепениците в нишата в стената до камината във всекидневната. Чу го, че изтупа ръцете си от прахта, преди да тръгне отново към гаража за още дърва. Тя се приближи до третия прозорец. И тук връзката на двата магнита беше непокътната. Но магнитът на страничната част на касата беше обикновен, детска играчка. Използваше се, за да замести липсващата връзка и беше разположен така, че, отвореше ли се прозорецът, никаква връзка нямаше да бъде нарушена. Мамо! Като чу гласа му, Дора подскочи така, сякаш тя беше нашественикът. Бързо напусна стаята, надявайки се да изглежда по-спокойна, отколкото беше, когато влезе във всекидневната. Да подредя ли малко дърва и тук, върху перваза на камината? Попита той. Няма да е лошо. Тъкмо ще си спестиш още едно ходене до гаража. Добре. А да запаля ли керосиновата лампа? Нека я оставим като резерва за през нощта. Бидонът с керосин е пълен. Ще оставя него и лампата в кухнята. Хубаво. Докато се стъмни, ще използваме свещи. Освен това има и достатъчно батерии за джобните фенерчета. Тя тръгна след него до кухнята, откъдето той излезе и продължи към гаража. Прииска и се да го настигне и да го прегърне. Уес все я упрекваше,
че се държи с него като с бебе. Е, и какво от това? Скот наистина беше нейното момче. Дори да доживееше да го види почти старец, той пак щеше да си остане нейното малко момче и тя щеше да иска да го закриля. Нещо ставаше с него и каквото и да беше, той я плашеше. Болест от неспокойствие не беше просто израз. След онова, което беше открила в стаята му, тя се изпълни с безпокойство. Той беше фалшифицирал алармения детектор в стаята си така, че да не се задейства, когато излиза навън през прозореца. Какво друго обяснение можеше да има? И от кога ли беше така? Сляпа ли е била, глуха ли или наивна, за да не разбере, че синът ти се измъква крадешком от къщата? Беше чиста случайност, че изобщо заподозря нещо. Сутринта беше отишла да остави изпраните дрехи в стаята му, когато забеляза, че ботушите му са на пода до леглото. Те бяха непромокаеми, подплатени с вълна, съвсем подходящи за снежна буря. Но Скот не беше с тях вчера, когато заедно с баща си се прибраха за вечеря. А не беше излизал навън от тогава. Но ето че сега ботушите му стояха до леглото в малка локва от разтопен сняг. На върха на езика и беше да го попита къде е ходил, но се въздържа. Реши, че трябва да се здобие с убедително доказателство, преди да го обвини, че излиза тайно от къщи. Прекъсването в електрозахранването и предоставяше удобен случай да провери как стоят нещата. Сега обаче, когато можеше да му постави ребром въпроса с извадената от строя алармена система, тя се разколеба, или се изплаши, да го направи. Той вече беше достатъчно голям, за да влиза и излиза, когато си иска. Уес му беше наложил вечерен час, но ако Скот поискаше да излезе, баща му трудно можеше да го ограничи физически. Тогава защо той не се противопоставяше на баща си и просто не излезеше направо през вратата? Защо се промъкваше тайно? Това беше симптоматично и за другите промени в него. Нейният сладък, внимателен и сговорчив Скот беше станал мрачен човек, дори склонен да избухва. Беше необщителен, враждебен и непредвидим. Поради жестокия натиск върху него от страна на Уес, беше до някъде обяснимо, че проявява раздразнение. Но познавайки сина си, Дора се опасяваше, че тези негови промени се дължат на нещо много по-значително от строгостта на Уес. Скот вече не беше същият и тя искаше да разбере причината за това. Върна се мислено назад в изминалата година и се опита да се сети кога точно беше започнала да забелязва тези промени. Миналата пролет. Някъде около. Скот започна да се променя някъде по времето, когато той и Мили Съндгън престанаха да се виждат. Когато телефонът звънна, тя едва не изскочи от кожата си. Аз ще се обадя, каза Скот. Сигурно е Гари. Тък му беше влязъл от гаража. Остави керосиновата лампа на кухненската маса и се пресегна към телефона. Беше старомоден стенен апарат, който не изписваше номера на обаждащия се, нито му трябваше електрическо захранване, за да работи. О, здрасти, тате. Скот се заслуша няколко секунди, после попита, сериозно. Да, до мене, той подаде слушалката на Дора. Обажда се от болницата. Звезда, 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 Бегли не изпитваше топли чувства към Дъдж Бъртън. Дори му идеше да изстреля един шут номер 43 в задника му. Реши, че няма да се церемони. Лицето ви прилича на сурово кюфте. Това са само повърхностни рани. Полицейският началник беше приседнал в края на масата за контрастни снимки. Стойката му наподобяваше чувал с картофи, пълен до половината. Докторът извади парченцата стъкло. Сега чакам сестрата да се върне с някакво антисептично лекарство, за да ме намаже. Може да не е приятна гледка, но съм добре. По-добре от Хокинс. Той има счупена ръка. Наместиха изкълченото му рамо. Но глезените му ще отворят доста работа. Костите и на двата са направо смлени. По-добре да беше черепът му, смотолеви Бъртън. Господин Хокинс е бил пиян, обади се Худ, който седеше зад завесата, разделяща манипулационната в спешното отделение на общинската болница. От другата страна на жълтата материя се чуваха стенанията на Кал Хокинс. Съдържанието на алкохол в кръвта му далеч надвишава допустимата граница. В такъв случай ме е излъгал, каза Бъртън отбранително. Попитах го дали е пил, а той ми отговори. Бегли го прекъсна. Вие май чувате само онова, което искате да чуете. Бъртън го изгледа кръвнишки. Възстановяването на глезените му ще изисква деликатна хирургическа намеса, поясни Худ. Това не може да стане тук.
Поради лошото време ще минат поне няколко дни, преди да го транспортират в подходяща болница. Междувременно той се мъчи. Слушайте, възрази гневно Бъртън, не е моя вина, че е бил пиян. Той не би могъл да шофира по онзи път, дори да е бил напълно трезвен, изрева Бегли. Сега заради вас цялата околност е без ток. Имате късмет, че тази болница разполага с резервен генератор, иначе щяхте да стоите на тъмно и студено и да приличате на палячо, от чието лице стърчат парчета стъкло. Камионът на Хокинс се беше блъснал в една от четирите подпори на електрическия стълб. При обикновени обстоятелства стълбът вероятно щеше да издържи на удара. Но с допълнителната тежест от леда и снега той се беше прекатурил и повлякал със себе си десетки дървета и мрежа от кабели за електрическо захранване. И което беше по-лошо, беше паднал върху планинския път и блокирал достъпа към върха. Дъдж Бъртън беше оставил емоциите му да надделеят над разума. Неприемливо поведение за всеки мъж, но направо непростимо за обществен служител. Породената му от ревност решимост да изкачи планинския път точно днес се оказа безразсъдна и опасна и доведе до много жертви. Вероятно Хокинс щеше да остане кут за цял живот. Камионът за пясък беше излязъл от строя по време на една от най-силните бури от десетилетия насам и се стигна до прекъсване на електрозахранването в няколко области наоколо. Всичко това беше катастрофално. Но това, което наистина разгневи Бегли, беше, че идиотщината на Бъртън попречи на възможността му да търси Тиърни. Дори нямаше как да опита отново, докато пътят не бъдеше разчистен, а това може би щеше да стане след седмици или докато времето се оправеше до толкова, че да може да се стигне до билото с хеликоптер. И в двата случая се пропиляваше ценно време. А пропиляното време не беше просто едно от болните места на Бегли, за него това си беше истински грях. Утешаваше се само, че той не беше единственият, чиято дейност се спъва от създалата се ситуация. Бен Тиърни също нямаше къде да отиде. Извинете, шефе. Харис, младият полицай, с когото се бяха срещнали в къмпинга, надникна от завесата. Какво има? Получих съобщение по радиото. Господин и госпожа Гън са в управлението. По дяволите. Изсъска Бъртън. Само те ми липсват. Кажи на някого да им предаде, че съм в болницата, за това да си вървят вкъщи, ще ги посетя при първа възможност. Един колега вече го направи. Това не ги разубеди. Защото те не с вас искат да говорят, а с... Той посочи с глава към Бегли. Искат да знаят дали е вярно, че Бен Тиърни е синия. Бегли побесня от яд. Сигурно се шегувате. Не, сър. Той се приближи до младия полицай. Кой им е казал? Кой им е казал, че се интересуваме от Тиърни? Ако това сте бил вие, офицер Харис, ще забуда значката в скротомати и ще я заваря да остане там завинаги. Не бях аз, сър. Кълна се. Гуселмър беше. Старецът от къмпинга. Ние го предупредихме да не споменава на никого за разследването, вметнах от. Не вярвам да го е направил умишлено, каза Харис. Той не е разговарял директно с семейство Гън. Обадил се на братовчетка си да провери как се чувства в тази буря и неволно се изпуснал. Неволно се изпуснал. Ревът на Бегли извади Хокинс от предизвиканото от опяти вцепенение и той изстена високо. Харис отстъпи предпазливо назад. Ами братовчетка му ходила да глади у госпожа Гън, поясни той с извинителен тон. Сигурно се е почувствала длъжна, нали знаете, да им каже. Той се запъна и млъкна при вида на погледа на Бегли. При кого друг ходи да глади братовчетка му? Сарказмът му изплаши Харис и докато той обмисляше отговора, Бегли се обърна към Дъдж Бъртън. Искам да използвам кабинета ви, за да разпитам семейство Гън. Добре, но аз ще дойда. Ами лицето ви? Ще си сложа малко мехлем. Тръгнаха да излизат. Бегли хвърли поглед към Кал Хокинс, докато минаваше по край леглото му. Мъжът беше на системи, но агентът не изпитваше никакво съчувствие към него. След като се качиха в колата и потеглиха, Худ заговори. Мислех, че при всички случаи ще говорите с семейство Гън, сър. Щях да им се обадя веднага след болницата. Защо толкова ви обезпокоиха? Надявах се да ги сплаша до толкова, че да повярват колко е важно да запазим в тайна това разследване. Трябва да пипнем Тиърни, преди и други местни да научат, че го търсим. Знаете колко бързо се разнасят слуховете. Точно това ме безпокои, Худ. Ако не заловим скоро Тиърни, се опасявам,
че цяла банда от неграмотни южняци, начало с полицейския началник, ще предположат, че той е синия и ще вземат нещата в свои ръце. В такива ситуации желанието за справедливост винаги надделява над закона за земята и хората. Ако се доберат до Тирни преди нас, той ще извади късмет, ако му прочетат правата, докато лежи, давайки се в собствената си кръв. И няма ли това да бъде празник и половина? Медиите направо ще ликуват. А ние ще останем с пръст в уста. И с много въпроси без отговори. Именно. Като например, къде да открием петте трупа? Известно време пътуваха мълчаливо. После Худ заговори. Казахте, че се опасявате хората да не тръгнат да търсят Тирни, предполагайки, че той е синия. Ами ако не е? Бегли се намръщи. Това е другото нещо, което ме плаши. Глава 20. За да се запази топлината във вилата, всички пердета бяха спуснати. Когато осветлението угасна, спалнята потъна в мрак. Това се очакваше, отбеляза Тирни. Лили изчака малко, докато очите й свикнат, после отиде до прозореца и дръпна едно от пердетата. Преждевременното смрачаване навън предостави на Тирни нов аргумент. Към средата на следобеда ще настъпи пълен мрак, каза той. Което означава, че остават само 2 часа дневна светлина. Почти толкова ще ми е необходимо да стигна до колата и да се върна, ако тръгна сега. Лили допря длани до слепоочията си. Повече. Не мога. Да споря. Тогава не дай. Просто отключи тия белезници. За да ме убиеш. Опитвам се да спася живота ти. Тя поклати глава, мъчайки се да си поеме въздух. Мога. Да кажа, че си. Синия. Няма да можеш да кажеш нищо, ако се задушиш. Писмено. О, разбирам. Ще оставиш бележка, в която ще пише, че аз съм синия. И ще я поставиш на място, където те със сигурност ще я намерят. Тя кимна. Ако се стигне до там, аз пък ще кажа, че ти си се заблудила от липса на кислород, че също така си била убедена, че вътре са танцували слонове. Те ще ми повярват. Колкото до това, той кимна към синята панделка, навита сега на люлеещия се стол, ще им кажа същото, каквото казах и на тебе, че съм я намерил и съм я взел със себе си, за да я предам на властите. Тя посочи ръцете му. Да, обяснението за белезниците ще бъде измамно, но ще имам ден-два да измисля нещо убедително. А и твърде е възможно да освободя ръцете си, преди някой да е успял да стигне до тук. Едва ли, каза тя, посочвайки с брадичка окървавените му китки. Дори ако съм мъртва, те ще те заловят. Слагайки край на аргумента си, Лили се обърна и излезе от стаята. Какво по-лошо може да се случи? Тя се спря, но не се обърна. Той продължи. Какво по-лошо може да се случи, ако ме освободиш, Лили? Да речем, че аз съм синия. Да речем, че те убия и ти няма да можеш да ме предадеш на властите. Ти така или иначе ще умреш. Това е въпрос на часове. Така че как би могло убийството ми да влоши нещата? Този път се завъртя с лице към него. Ще спася. Поредната жертва. Аха, разбирам. Не искаш да ме пуснеш, за да не направи още жени жертви, да не им сторя същото като на другите. Това ли е? Тя кимна. Добре. Звучи разумно. А също и много алтруистично. Ти поставяш живота на другите над твоя. Той се замисли над това за миг и продължи. Веднъж върнали се с твоите медикаменти, донеса ли достатъчно дърва за още един ден, ще ти дам да ме закопчееш отново. Ще остана така, докато ни спасят. Тя се опита да се разсмее, но не й достигаше необходимия въздух. Още не съм. Толкова лековерна е кислородът все още. Ми стига. Значи не вярваш, че ще удържа на думата си? Не. А можеш, Лили? Кълна ти се. Можеш да ми вярваш. Кажи ми. Поне една. Причина. Въпреки твърдото си намерение да не заплаче, сълзи напълниха очите й. Не плачи, прошепна той грубо. Привлечена от безумния му поглед, от спомена за целувките им, тя пристъпи крачка към него. Кажи ми. Поне една причина. Поради която. Да ти повярвам, Тирни. Той тъкмо щеше да отговори, когато клетъчният ти телефон звънна. За секунда-две тя не можа да осъзнае какъв е този звук или откъде идва, просто остана на място, загледана в Тирни, който изглеждаше не по-малко изумен от неочаквания звук. Когато осъзна, че звъни клетъчният ти телефон, тя като обезумяла забърка в джоба на пълтото си, за да го извади. Дъч.
Дъч. Беше по-скоро грачене. Но нямаше значение. Телефонът беше изключил. Екранчето, тъмно. Било е момент на връзка. Закачка. Съдбата й се подиграваше. Тя захлипа, падна на колене и притисна беззвучния телефон до гърдите си. Лили, не плачи. Остави ме на мира. Не бива да плачеш. Ще влошиш положението си. Плачът и причини пристъп на кашлица. Спазмите разтърсиха цялото и тяло, свиваха всеки мускул, изстискваха ценния въздух от дробовете й. Докато се мъчеше да диша, съзнанието и регистрира ругатните на Тиърни и удвоените му усилия да счупи ключалката на белезниците. Отне и няколко минути да овладее кашлицата си. Тиърни беше изритал одеялото от краката си и насилваше белезниците като животно, попаднало в капан, готово на всичко за свободата си. Вярно е, че ти дадох много малко причини да ми вярваш, каза той. И много причини да не ми вярваш. Но съм сигурен, че ти знаеш, че не съм човек, от когото да се страхуваш. Довери се на инстинктите си. Повярвай на тях, щом не вярваш на мене. Той продължи да я гледа още няколко секунди, после добави, не умирай заради мене. Тя изучи всяка черта на лицето му, търсейки да открие издайнически знак за подлост. Ако той беше потаен похитител на жени, нямаше ли да го е разбрала по-рано? Нямаше ли да почувства неприкрита неприязен? Тя се вгледа внимателно, но не откри следа от двуличие. Ако такова наистина имаше, тогава той трябва да е майстор по прикриването му. Изглеждаше искрен човек, заслужаващ доверие до толкова, че тя се усъмни в самата себе си. Но и жертвите му не бяха открили неговото коварство. Бяха му повярвали. Изражението й вероятно издаде решимостта и да не се оставя да бъде подлъгана, защото той гневно изрече. Добре, не обръщай внимание на инстинктите си и на простия разум. Забрави нашия ден на реката. Отречи и снощната ни целувка. Отхвърли всичко това и рискувай. Да рискувам. Или оставаш жива и имаш шанса да плениш синия, или умираш и оставаш с празни ръце. Не знам какво да правя, крещеше съзнанието й, но единственият звук, който излезе от гърлото й, беше някакво ужасно гъгнене. Дори най-малкият шанс е по-добър от никакъв, Лили. Аргументът му беше необорим. Но вероятно още щом го освободеше, той щеше да я убие. И най-малкият и шанс да го обвини в престъпление щеше да умре заедно с нея. Възползвайки се от колебанието й, той каза. Оставих най-очевидния аргумент за най-накрая. Пистолетът. Все още го имаш и знаеш как да го използваш. Какво бих могъл да ти направя, докато ме държиш на мушка? Тя се замисли над тези логични думи. Беше прав. Тя бавно се изправи на крака. Преодолявайки лекото си замайване от липсата на достатъчно кислород, тя се обърна и влезе във всекидневната. Лили. По дяволите? Върна се толкова бързо, колкото беше излязла от стаята, в едната си ръка носеше пистолет, в другата – ключа за белезниците. Раменете му се отпуснаха от облегчение. Слава Богу! Тя остави пистолета на стола, далече от него. После се приближи до леглото и му подаде ключето. Ти го направи. В мига, в който той го грабна, тя отстъпи бързо назад, взе оръжието и го насочи към него. Доста си поигра с белезниците, докато намести ръцете си, едната нагоре, другата надолу. С удивителна сръчност пъхна ключа в малката дупка и го превъртя. Гривната на лявата му китка се освободи. За секунди откопча и другата. После с плавно движение скочи от леглото и издърпа пистолета от ръцете на Лили. Всичко се случи, преди тя да мигне, недостатъчно време за мозъка и да й подскаже, че трябва да натисне спусъка. Извъртя се и се опита да избяга от него, но той обгърна с ръка талията и свали дясната й ръка отстрани до тялото й. Повдигна я от пода и я притисна до гърдите й. Престани. Прошепна той. Знаех си, изхриптя тя истерично, знаех си. Ти си той. Заби свободния си лакът в ребрата и впи ногти в апакото на ръката му. Кучка. Той безмилостно я занесе до всекидневната и я избута върху дивана, после вдигна ръка и смука кръвта от дълбоките одрасквания. Лили приседна в края на дивана колкото да си поеме дъх, след което се нахвърли отново върху него и го заудря по главата. Недостигът на кислород обаче повлия на координацията на движенията й. Ръцете й тежаха и се огъваха като гумени. Опита се да забие юмруци в главата му, но не успя.
Когато той я хвана за раменете и я избута да седне отново на дивана, тя не беше в състояние да прави нищо, освен да се тръшне тежко върху възглавниците и да се облегне назад. Той напъха пистолета в колана на джинсите си и избърса кървящата си ръка в крачула. Грозните дръскотини се изпълниха с кръв. И неговото дишане беше почти толкова тежко, колкото нейното. Той шумно вдишваше и бързо примигваше, сякаш да предотврати припадъка. Ударът, който беше нанесла в наранените му ребра, не му позволяваше да стои изправен. Добре, помисли си тя, надявам се да изпитваш ужасна болка. Щеше да изрази гласно злорадството си, но не изстигаше въздух. Взря се в него предизвикателно. Ако щеше да я убива, искаше поне да го гледа в очите. Искаше той да отнесе със себе си предизвикателството и фада и да го помни цяла вечност. Той като че ли се приготви да заговори, но вместо това отиде до вратата и я отвори. След малко се върна с наръч дърва, който изсипа до камината. Коленичи и разрови въглените, за да разгори цепениците, които бяха вече върху решетката. Това я озадачи. Какво ще правиш? Той рязко стана на крака, после посочи току-що донесените дърва. Като изсъхнат, сложи ги в огъня. Ще ти стигнат за 2 часа. Едва тогава разбра какви са намеренията му. Не беше нужно да я убива. Достатъчно беше да си тръгне и да я остави в предсмъртната агония от пристъпа на астмата, така досадният въпрос с Лили Мартин щеше да се разреши от само себе си. Защо да вписва още едно убийство в списъка си с престъпления, когато не му беше нужно? За да прикрие вече извършените престъпления, той запази самообладание и отиде да вземе уликите срещу себе си от спалнята. Прибра белезниците и панделката в раницата си. Докато затваряше циповете на отделенията й, избягваше да поглежда към Лили. Нима чувстваше някаква вина. Защото като не я уби, я осъждаше да преживее най-лошия си страх. Докато тя се питаше дали да го освободи или не, един от сценариите, който не беше взела под внимание, беше, че той ще я изостави да преживее кошмара си, преди да се задуши. Сърцето й се сви. Ти обеща. Помня какво съм обещал, грубо я прекъсна той. Облече палтото си и нахлупи шапката, след което наметна върху нея одеялото и събра краищата му пред гърдите си. Намота около врата и долната половина на лицето си вълнения шал и си сложи ръкавиците. Накрая вдигна раницата и я метна на рамо. Всяко движение предизвикваше гримаса от болка. Въпреки това вършеше всичко бързо и целенасочено. Когато тръгна към вратата, Лили се изкуши да го повика, да го помоли да я застреля. Щеше да бъде бърза и безболезнена смърт. Беше по-изплашена от страха и ужаса от умирането, отколкото от самата смърт. Но гордостта й нямаше да й позволи да го моли за каквото и да било, нито пък инстинктът й за оцеляване позволяваше доброволна смърт. Затова само го гледаше как си тръгва и я оставя да се бори за всяка глътка въздух, докато престанеше да се съпротивлява и умреше съвсем сама. На вратата той се спря с ръка върху бравата и извърна глава. Над шала очите му срещнаха нейните, но само за миг. Отвори вратата. Вихрушката от сняг го обгърна, после изчезна заедно с него. Звезда, звезда, звезда. Клетъчният телефон на Лили звънна 2 пъти, преди връзката да се загуби. За Дъч това беше по-мъчително, отколкото ако изобщо не беше звъннал. Неосъщественият разговор още повече го притесни. Откакто бе назначен тук за началник, не помнеше чакалнята на главното полицейско управление да е била толкова претъпкана с хора както сега. Федералните тъпаци бяха тук. Докато представяше бегли на родителите на Милисънт Гън, лицето на агент Уайс беше мрачно, този човек никога ли не се усмихваше. Днес госпожа Гън изглеждаше по-мършава от вчера. Уайс, по причини неизвестни на Дъч, също беше тук, когато те пристигнаха. Пиеше кафе и разговаряше с полицая на рецепцията. Уес беше председател на градския съвет, от кога полицейско разследване беше негова работа. Харис ги беше последвал от болницата с патрулната си кола. Беше толкова впечатлен от Уайс и бегли, че вървеше след тях като кутре, дори се препъваше с големите си крака, само и само да им е в услуга. А не трябваше ли да патрулира навън, където му е мястото? И защо той, Дъч, не наредеше на Харис да се върне към задълженията си на улицата, където щеше да е от полза, вместо да препълва още повече чакалнята и да се пречка на всеки го? Незнайно защо Дъч не беше в състояние да смъмри младия офицер. Струваше му се, че не си заслужава усилието да издаде заповед, подплатена с известна власт.
Чувстваше се странно изолиран от това, което ставаше около него и се запита в кой момент беше изгубил контрол и кога беше престанал да се интересува. Когато ФБР се появи на сцената в лицето на голямата клечка, отговорния специален агент Бегли. Или когато Уес Хамър, така нареченият му най-добър приятел, започна да целува задника на Бегли при всеки удобен случай. Или може би, когато Кал Хокинс му зададе въпроса, който сам беше започнал да си задава, иска ли твоята благоверна да бъде спасена? Не беше имал такова поражение от последното си издънване в Атланта. То беше смъртоносен удар, грешката, която беше прекалено сериозна за дисциплинарно наказание като уволнение или изпитателен срок. Само уволнението беше достатъчно. Когато си извадил служебното си оръжие срещу 9-годишно дете, защото в пияно състояние си помислил алуминиевата му бейсболна бухалка за пистолет, полицейското управление в Атланта нямаше друг избор, освен да те уволни. Пропускът ти не важи. Пенсионните осигуровки секват. Ти си изхвърлен. Същото чувство на поражение изпитваше и днес. Предаден и изоставен от всички, от съпругата си, от времето, от най-добрия си приятел. А може би и от Бог или който и да е, отговарящ за неговата, не струваща и 5 пари съдба. Имаше нужда от питие. Полицай Харис съпроводи семейство Гън и агентите от ФБР по късия коридор към кабинета на Дъч. Бегли, който вървеше най-отзад на тази колона, се обърна към него. Няма ли да дойдете и вие, началник Бъртън? Идвам. Само да си взема съобщенията. Бегли кимна и продължи към кабинета на Дъч, където Харис му държеше вратата, за да влезе. Когато се отдалечиха достатъчно, Уес се обърна към Дъч и огледа дръскотините по лицето му. Как я караш? Дъч пое купчинката розови листчета от ръката на диспетчера си. Направо екстра, благодаря. Боли ли те? Адски. Не ти ли дадоха нещо, с което да го мажеш? Ще се оправя. Мога да прескоча до магазина и да ти взема нещо успокояващо утрит. Както искаш, свираме не Дъч и тръгна към коридора, но Уес го хвана за лакътя. Сигурен ли си, че си добре, Дъч? Той се отскубна. По дяволите, не, не съм. Осъзнавайки, че подчиненият му офицер е на остри уши, той понижи глас до шепот. Ако не си забелязал, сутринта беше ужасна. Уес въздъхна и прокара ръка по подстриганата си коса. Беше глупав въпрос. Извинявай. Виж, Лили е добре. Сигурен съм. Да бе. Всъщност се опасяваше, че тя е по-добре от добре. А сега ме чуй, продължи Уес. Ще изтичам до дрогерията, докато ти разговаряш с родителите на Милисънт. Ще взема някакъв мехлем за раните по лицето ти и ще кажа на Рит или Мерили да направят няколко сандвича. Дъч се вгледа в лицето на Уес и не забеляза и сянка на неискреност. Забеляза само искрена загриженост, към която, кой знае защо, проявяваше недоверие. Ще ми дойде добре. Благодаря ти. И още как. А сега върви там. Това е твоя операция, не го забравяй. Последните думи на Уес пробиха скалата на поражението му. Тази операция наистина беше негова. Всички, включително и той самият, като че ли го бяха забравили. Крайно време беше да им го напомни. Докато вървеше по коридора към кабинета си, той изправи рамене и се насили да покаже повече увереност в крачките си. Харис стоеше отвън до вратата като часовой. Дъч посочи с палец към фасадата на сградата. Патрулната ти кола изстива. Харис го погледна с глупаво изражение. Моля. Това не ти е дървена ваканция, Харис, излая той. Върни се към задълженията си. Слушам. И младият полицай забърза по коридора. Дъч влезе в кабинета си точно когато госпожа Гън разказваше на Уайс и Бегли, че тя и съпругът и нямали сериозни проблеми с Милисънт, освен с храненето и че била лекувана заради това. Не мога да си я представя, че е някъде навън в това време, добави тя. Затова приветстваме тази възможност да разговаряме с вас, госпожо Гън. Тонът на Бегли звучеше като на добър баща и Дъч се възмути от начина, по който семейство Гън му отговаряха. Оставяха ли Бегли да се занимава няколко дни с случая, щяха да поставят под съмнение и неговите методи и действия. Значи смятате, че Бен Тиърни се крие под инициалите Б. Т. В дневника й? Попита господин Гън. Още не сме сигурни, отвърна Бегли. Агент Уайс проверява няколко възможности. Господин Тиърни е една от тях. Трябва да сме напълно категорични, преди да правим заключения.
Но старият Гуселмър каза, че сте запечатали стаите на въпросният ярни в къмпинга. Открихте ли нещо в тях? Нещо, което да принадлежи на Милисънт? Дъдж видя, че агентите си размениха смаяни погледи. Запечатахме стаите на господин Тирни, за да опазим потенциални веществени доказателства, в случай, че господин Тирни има връзка с изчезването й. Това не значи, че вярваме той да има връзка, отрече Лайс. Но не сте запечатали стаите на другите гости, възрази Гън. Колко още други хора имат инициалите го? Та. Бегли извъртя отговора, като попита. Милисънт говорила ли ви за него? Беше го споменала. В каква връзка? В магазина на брат ми, където тя работи, има една дъска за съобщения. Хванели някой голяма риба с въдица, купена от там, името му се изписва там, убили някой сърна с пушка, която брат ми продава, човекът носи снимка с трофея, която се окачва на дъската. Това е нещо като безплатна реклама. Тъй че, естествено, и статиите на Тирни биваха закачвани там. Той несъмнено е най-известният им клиент. Мисля, че Милисънт гледа на него като на знаменитост, който пише в списания и от той род неща. Тя се вълнуваше всеки път, когато той влезеше в магазина. Може би си е падала поученически по него. Срещала ли се с него извън магазина? Попита Лайс. Това не знаем. Но сега и ние започваме да се питаме. Хубаво момиче като Милисънт, чиито очи заблестяват, като гледат един по-възрастен мъж. Гън хвърли тревожен поглед към жена си, която подсмърчаше в носната си кърпичка. Разбирате на къде бия, той се изкашля с ръка пред устата. Свързвате ли го с някоя от другите изчезнали жени? Един колега в управлението ни в Шарлот работи по въпроса, отвърна Лайс. Предварително се извинявам за тъпите въпроси, които ще ви задам, заговори Бегли. Дипломацията изисква време, а никой от нас не иска да го губим, нали? Така е, господине. Питайте. И без той много време се изгуби вече. Дъч пренебрегна критичния поглед, с който го стрелна Арниган. Какъв е бил проблемът на Милисънт с храненето? Започна Бегли. Беше ли установен? Според нас състезаване на тема отслабване, отговори господин Гън от името на двамата. Знаете как се отнасят днешните момичета към теглото си. Бегли се усмихна. И аз имам дъщеря, може би малко по-малка от Милисънт, която все се тревожи, че е прекалено дебела, а тежи не повече от 50 кг. Милисънт ги смъкна до 39, вметна госпожа Гън. До толкова стигна и тогава ние се намесихме. Те му разказаха за болестта и за предполагаемото и възстановяване. Тя се справя добре, заключи господин Гън. Е, вероятно е смъкнала още някой и друг килограм, но то се дължи на тренировките и като мажоретка. Почти сме сигурни, че вече не се насилва да повръща. Вече преодоля това. Дъч не беше толкова сигурен и можеше да каже, че Лайс и Бегли също не го вярваха. Ами момчета приятели. Поинтересува се Бегли. Има такива. Разделя се с един, тръгва с друг. Нали разбирате? Типични деца. Тя се влюбва и разлюбва толкова често, колкото си сменя прическата, отговори господин Гън. Не е ли имала постоянен приятел? След Скот, не. Дъч се стресна и агентите го забелязаха. Изгледаха го с любопитство, после пак се обърнаха към семейство Гън. Кой Скот? Попита Лайс. Хамър, отвърна господин Гън. Момчето на Лайс. Той и Милисънт се виждаха непрекъснато цялата минала година, макар че в днешно време не му викат така. Бяха близки, уточни той с известно отвращение. Бяха. Повтори Лайс. Скъсаха точно преди края на учебната година миналата пролет. Разбрахте ли защо? Господин Гън свира мене. Според мен си дотегнаха. Не, скъпи, намеси се съпругата му. Нещо се случи и за това се разделиха. Все тъй си мисля. Бегли се наведе напред. Какво например, госпожо Гън? Не знам. Милисънт дума не ми каза. Колкото и да се опитвах да я накарам. Накрая престанах да питам, защото това я разстройваше и тя отказваше да се храни. Безпокоях се повече, че гладува, отколкото за причината да се раздели с приятеля си. Ако беше извикала на висок глас, че двата проблема са свързани, нямаше да е по-очевидно нито за Дъч, нито за федералните агенти. Лайс беше първият, който наруши последвалото мълчание. В дневника и не открих нищо за Скот Хамър или за скъсването им.
Тя започна да си води дневник едва след като излезе от болницата. Била част от провежданата терапия, поясни бащата на Милисънт. Психологът препоръча да започне да си води дневник. И да пишела само положителни неща, устните му образуваха твърда права линия. Явно е смятала Бен Тиърни за нещо положително. За сега нямаме причина да смятаме обратното, господин Гън, предупреди го Бегли, този път с по-строг тон. Мислете си каквото си искате, господин Бегли. Гън се изправи на крака и протегна ръка към жена си да й помогне да стане. Аз залагам на него. Познавам се с всеки го в Клири и трите съседни области, откакто се помня. Не мога да си представя някой, способен да направи такова нещо, да отвлече пет жени. Това трябва да е дело на външен човек, но човек, който познава този край и името му е с инициали Б. Т. Господин Тиърни отговаря напълно на всички подозрения. Глава 21. За това си има начин, каза Уилям. Не всеки може да го прави. Мисля, че ще мога да я забия. Въпросът е колко силно да бъде. Уилям не одобряваше снисходителния тон на Уесхамър. Това, че беше известен футболен треньор, не значеше, че може да слага инжекции. На път за вкъщи ще се отбие у вас и. Мога да се справя, Рид. Освен това Уилям мразеше да го наричат Рид. Уес го наричаше така още от училище. Още тогава беше грубиян, такъв си остана и до днес. Двамата бяха на една възраст и въпреки това той се отнасяше към Уилям с не повече уважение от това, с което говореше с някой от учениците си и това го ядосваше. На Уилям му хрумна да си вземе обратно кутията с инжекции и малкия сак, съдържащ запас от шишенца за няколко дни, но не го направи. Това, че беше снабдител на Уес, му даваше известно преимущество, което много го радваше. Какво е това? Внезапната поява на Мерили и в склада стресна и двамата. Уес пръв се съвзе. Той пъхна нещата в джоба на пълтото си и хвърли една от убийствено привлекателните си усмивки. Готова ли си за мен? Сестрата на Уилям отвърна на двусмисления въпрос с престорена усмивка. И тя, като всяка друга жена, изложена на загатващата му усмивка, веднага се направи на глупачка. Дойдох да ти напомня, че не мога да препека хляба, понеже няма ток, отговори тя на Уес. Линда винаги препича хляба за сандвичите с сирене и чушка. Това е повече от ясно. Сладка туршия или копър. Наполовина от едното и от другото. Пържени картофки или чипс. Наполовина от едното и от другото. Идвам след 5 минути. Тя излезе от склада. Уес се обърна отново към Уилям и потупа джоба на пълтото си. Колко ти дължа за това? Ще го включа в сметката ти. Но без да пишеш какво е. Не съм чак толкова глупав. И тъй, каза, че дъч имал нужда от нещо за лице. Уес обясни какви са му раните и Уилям му даде туба с антисептичен мехлем, безплатна мостра от фирмата за опиати. Това ще го предпази от инфекция. Ако не подейства, ще му дам нещо по-силно. Уес прочете етикета. В близките дни ще те опандизят, задето даваш опиати без рецепта. О, съмнявам се. Кой ще ме издаде? Попита с лукава усмивка Уилям. Уес се засмя. Май си прав. Уилям му направи знак да излизат от склада. Докато вървяха през тъмния магазин, Уес му разказа набързо за сутрешните събития. Цяло чудо е, че двамата не бяха премазани до смърт. Наложи се да спуснем носилката с въже додолу. Дъч завърза Хокинс за въжето. Не бях чувал зрял мъж да пищи така, докато го изтегляхме. Горкият нещастник не се справя добре. Физически дъч е добре, но е бесен, че Лили е все още горе с Тиърни. А и ония типове от ФБР навират си носа навсякъде. Като капак на личните му проблеми, дъч трябва да се занимава и с тях, и с родителите на Милисънт. Какви са последните новини от разследването? Аз мога да ти ги кажа, отговори Мерили, докато те се приближаваха до штанда за безалкохолните напитки, където тя опаковаше сандвичите. Посочи с брадичка към радиото с батерии, настроено на местната станция. Току-що съобщиха, че Федералното бюро е разпознало в синия Бен Тиърни. Звезда, звезда, звезда. Тиърни не помнеше някога да е бил по-слаб. Чувстваше се замаян отчасти от глад, отчасти от мозъчното сътресение. Болките от раните продължаваха да са ту остри и пробождащи, ту тъпи и тупкащи. За нито една от тези болки нямаше цяр. А за да оцелее, трябваше да разчита единствено на решителност. За жалост, това не можеше да въздейства върху снеговележа.
Той заличаваше границата между земята и небето. Поглъщаше знаците. Тирни беше вкъпана на сфера от безбрежно бяло. Без хоризонт за ориентиране лесно можеше да се загуби. Въпреки това продължаваше напред, газейки снега, който на места достигаше до коленете му. Преди да се отдалечи от вилата, се отби в бараката, за да вземе лопатата, която беше видял там. С нея разчистваше пътя си през преспите. Лопатата се превърна в патерица, която го крепеше, когато му се завиеше свят и можеше да падне. Дори в най-екстремни обстоятелства навиците умират трудно. С упорство, граничещо дори с безразсъдство, той тръгна напреко, за да избегне един участък с много завой. Накрая пак щеше стигне до пътя, но щеше да си спести няколко стотин метра. Гората обаче криеше потенциални рискове, които той не можеше да види. Сред пущинаците имаше големи камъни, паднали дървета и дънери, затрупани под 3 метра сняг. Корените се превърнаха в капани, в които той се препъваше и падаше. Ако счупеше крак или глезен, ако пропаднеше в някоя скална пукнатина или се загубеше в този сняг, това щеше да е равносилно на смърт. Не си позволяваше да мисли за студа, макар че беше невъзможно да го пренебрегва. Облеклото му бе направо смешно за обстановката. Когато вчера сутринта излезе от къмпинга, беше облечен просто като за студен ден навън, пълто, шал, шапка. Днес обаче представата за студ бе приела друго измерение. Като се вземеше предвид ледения вятър, температурата със сигурност беше най-малко 15-20 градуса под нулата. Пулсът му се участи. Чувстваше сърцето си като балон, който всеки момент ще се пръсне. Разумът му диктуваше да спре, за да си почине. Но той не смееше. Ако се спреше дори за миг, вероятно нямаше да може да направи нито крачка повече. В крайна сметка щяха да намерят замръзналото му тяло. До него щеше да е раницата му. Щяха да открият панделката. Белезниците. Лили щеше да лежи мъртва във вилата. Щеше да последва претърсване на целия район. Едно шокиращо откритие щеше да доведе до друго. Изоставената му кола щеше да им предостави уличаващата лопата в багажника. И най-накрая щяха да намерят гробовете. Тирни продължи напред. Клепачите му се втвърдяваха от снежинките, които замръзваха на място и го заслепяваха. Парата от дъха му се превръщаше в ледени кристалчета върху вълнения шал. Обикновено вроденото му чувство за посока беше точно като компас. Но когато се спря, колкото да погледне часовника си, започна да го изпълва страх, че шестото чувство му е изневерило. Като се вземеше предвид терена, по който му предстоеше да върви, положително трябваше вече да е подминал първата група остри завои и да е наближил пътя. Огледа се наоколо с напразната надежда да види ориентирите си, но във вихрушката от сняг дърветата си приличаха като две капки вода. Естествените обозначителни знаци като каменни блокове и гнили дънери бяха покрити с снежна маса. Единственото, което разваляше иначе девствения снежен пейзаж, бяха следите, оставени от него. Разумът му нашепваше, че започва да губи посока, че се е объркал и се движи в кръг. Но инстинктът му вземаше връх, настояваше, че все още е на прав път, че единствената му грешна преценка е доколко далече трябва да върви, за да подмине участъка с остри завои и да стигне до пътя. Беше залагал на инстинкта си много пъти, за да го пренебрегне този път. Наведе глава срещу вятъра и закрачи тежко, уверявайки се, че ако продължи по този маршрут, още малко и щеше да излезе на пътя. Така и стана. Макар и не точно по начина, по който очакваше. Стъпи на пътя след 3 метров плонж в разреден въздух. Десният му крак пръв го намери. С стремителността на пилотонабивач той се вряза в половин метровия сняг и се удари в заледения паваш под него с такава сила, че не можа да не изкрещи. Звезда, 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 след като заяви пред бегли, Хути Бъртън, че според него престъпникът, когато търсят е Бен Тирни, Арниган нямаше какво повече да добави. Без да каже дума, той поведе съпругата си към вратата. След излизането им в тесния кабинет настъпи тишина. Бегли наруши неловкото мълчание. Трябва да говорим с момчето на Хамър. Худ бе предвидил точно такава стъпка от страна на Бегли. Ще бъде интересно да чуем какво мисли той за изчезването на Милисънт. Един момент, намеси се Бъртън. Какво мисли той ли? Таскот и момичето са били близки преди една година. Какво очаквате? Искаме да говорим с него. Възразявате ли? Острият поглед на Бегли подтикна Бъртън да влезе в спор с него.
Бих искал да уведомя първо Уес. Защо? Попитах от. Това е криминално разследване, поясни Бегли. Всеки е на прицел, тъй че не ме интересува кой е баща му. Ето къде се разминаваме, продължи Бъртън воинствено. Не можем просто да се появим на прага им и да започнем да задаваме въпроси за връзката на Скот с изчезналото момиче. Бегли се разсмя. Защо да не можем? Защото, настоя Бъртън, ние тук не действаме по този начин. Да, но начинът, по който вие действате тук, не помогна да се намерят въпросните жени, нали? Набръчканото лице на Бъртън стана още по-червено, но Бегли вдигна ръка, за да го възпре от нов изблик на гневни думи. Добре, добре. Успокойте топката. Нека не допускаме да се говори, че Федералното бюро не спазва местните правила. Нали Хамър щеше да ни носи сандвичи за обяд? Да. Като дойде, кажете му, че искаме да говорим с Скот. Не влизайте в подробности, просто кажете, че трябва да му зададем няколко въпроса. Ще отидем от тях, след като хапнем. Бъртън кимна и напусна стаята. Те са добри приятели, уточни Худ, след излизането на полицейския началник. Трябва да го имаме предвид. След тези думи Бегли помоли за малко спокойствие. Докато Худ затваряше вратата подир себе си, видя отговорният специален агент да се пресяга за библията си. След обед Худ пренебрегна изпълнения с неприязен поглед на Бъртън и поиска от диспетчера свободна телефонна линия. Поръча разговор с Пъркинс в Шарлот, но му отговори гласова поща. Взбито съобщение той уведоми съдружника си за прекъсването на електрозахранването и за несигурните връзки по клетъчните телефони. Ако не можеш да се свържеш с мен по телефона тук, в полицейското управление, обади се на пейджера ми и натисни 3-3-3. Това ще означава да проверя лаптопа си за имейл. Тък му затваряше, когато Уес Хамър влезе с кутия, пълна с сандвичи. Обядът обаче беше отложен, след като им съобщи новината, излъчена по местното радио. Худ промърмори. Не говорите сериозно. Сериозен съм като смъртта и данъците, отвърна с мрачно лице Уес. Искате ли да ида до там и да им кажа да не прибързват повече? Конят вече е излязъл от конюшнята, каза Дъч, отговаряйки на Худ. Каква полза да затваряме те първа вратата? На Худ му се стори, че Бъртън не изглежда особено разтревожен от ненавременното огласяване името на Тирни. Като че дори тайничко се радваше. За разлика от Бегли, който направо щеше да се вбеси, и на Худ, комуто се падна лошия късмет да го уведоми за фиаското. Той получи всички подробности, които считаше за необходими, после остави другите да си изядат сандвичите и тръгна по коридора към кабинета на Дъч. Почука леко на вратата. Сър. Влез, Худ. Бегли довърши пасажа от Светото писание, затвори дебелата библия и му направи знак да се приближи. Дойде ли обядът? Умирам от глад. Худ затвори врата. Без излишни встъпления, той направо му съобщи новината. Федералният агент удари юмрук по писалището и скочи, изригвайки ругатни. Худ запази разумно мълчание, докато крясъците стихнаха. Единственото добро нещо, сър, е, че аудиторията на радиостанцията е малка и само онези, които имат радио с батерии, са го слушали днес. Двамата диджей, защото нямам по-подходяща дума за тях, са местни, горски служители, пенсионирани преди няколко години. За да се занимават с нещо, всяка събота сутрин започнали да излъчват програма с местни новини. Но тъй като потръгнало добре, разширили предаването до 7 дни в седмицата. В ефир са от 6 сутринта до 6 вечерта, предимно бърборят. Наслаждават се на собствените си гласове. Очевидно. Пускат музика, предимно кантри, излъчват прогнози за времето и новини, които в основни линии се свеждат до клюки. Самодейци. Предават от една стая в къмпинга на Елкс, но разполагат с авариен генератор, така че продължили предаването, независимо от прекъснатото електрозахранване. Бегли заобиколи бюрото на Дъч, забивайки юмрук в другата си длан. Само да науча кой е издал това на ония плямпала, такъв шут ще му тегля по задника, че ще пърди през ушите си. Худ не можа да измисли никакъв смислен отговор на думите му, затова изчака няколко секунди, преди да добави. Не вярвам да научим някога кой е виновникът, сър. Може да бъде всеки. Който и да е, обърка всичко. Да, сър. Бръчката между веждите на Бегли стана по-дълбока. Худ, трябва да побързаме да пипнем Тирни, преди да го е сторил някой друг. Напълно съм съгласен. Вземи сандвич,
После се обади в офиса в Шарлот и нареди да пратят хеликоптер. Пробождайки с показалец разстоянието между тях, той допълни: искам тук хеликоптер и спасителен отряд, и то най-добрия. Худ погледна през прозореца. Знам, знам, смотолеви раздразнително бегли. Искам обаче такъв хеликоптер, който да може да лети в тая проклета виелица. Разбрали? Разбрах, сър. Бегли тръгна към вратата, после се спря. И още нещо, Худ. Дръж в тайна всички твои комюникета с офиса в тайна. Колкото по-малко хора знаят за плановете ни, толкова с по-добре. Дори полицията ли? Бегли отвори врата и каза с половин уста. Особено полицията. Звезда, звезда, звезда. Болката изкара въздуха от дробовете на тирни. Сълзите замръзваха още щом бликнат в очите му. Проснат по гръб, той сипеше ругатни от ярост. Когато първата изгаряща болка намаля и дори започна да му става приятно, че лежи в снега, той разбра, че се намира в сериозна опасност. Бялата смърт се приближаваше. Той знаеше, че тя дава на жертвите си измамно чувство за комфорт. Беше му нужна огромна сила на волята, но той се насили да повдигне ранения си глезен. Болката премина през целия му крак и изтръгна от него къзвик, но по него извади от блаженството, което щеше да го приспи завинаги. Изправи се. Главата му се замая и той я притисна с две ръце. Смъкна шала от устата си и повърна в снега. Изхвърли само горчива жлъчка, а спазмите в стомаха му напомниха колко силно го болят ребрата. Пое си няколко глътки въздух, после, прехвърляйки цялата си тежест върху левия крак, се изправи. Изпробва десния си глезен, като го завъртя бавно. Болеше адски, но не му се стори да е счупен. И на това беше доволен. На този етап всичко, което не се доближаваше до бедствие, можеше да мине за добра съдба. Тръгна отново, като този път използва лопатата за патерица. В усилието си да не спира да върви загуби всякакво чувство за време и разстояние. Чувстваше как глезенът му се подува в обувката. В действителност стегнатата туристическа обувка вероятно щеше да сведе подуването до минимум. А ако прекъснеше притока на кръв и причинеше замръзване? Или гангрена? Да можеше да си спомни поне някое основно правило за първа помощ. Или пощенския си код. Или телефонния си номер в Вирджиния. Господи, толкова беше гладен. Но в същото време непрекъснато му се повръщаше и стомахът му болезнено се свиваше. Студът проникваше до костите, а в същото време кожата му пламтеше. Но най-лошото беше проклетият световъртеж. Може би дори в момента някой фатален съсирек пътуваше по кръвоносните му съдове на път към мозъка, белите дробове или сърцето. Разхвърляни и чудати мисли като тази прелитаха през ума му като светулки. Угасваха, преди да ги е уловил и асимилирал. Беше достатъчно разсъдлив, за да не разпознае пристъпа на делириума. В действителност болката беше приятел. Без нея сигурно щеше да изпадне в състояние на еуфория, да легне, да отпусне брадичка върху снега и да заспи завинаги. Но болките бяха упорити. Ръчкаха го като сустен, държаха го буден, в движение, жив. Междувременно разумът му крещеше да спре. Да легне. Да заспи. Да се предаде.